92. Котолкая. Удобствата на кораба, с който Кото пътуваше към Оскивъл, бяха минимални, но това не го притесняваше. Вниманието му беше насочено другаде. Вече беше забравил за дейностите си на Терок и се беше съсредоточил върху други проблеми. Чес Каперони му беше уредила място на един товарен кораб до корабостроителниците на Оскивъл. Разполагаше с храна, вода и въздух. От друго не се нуждаеше. Капитанът беше саможив човек, който не се радваше особено на пътници, но тъй като ексцентричният инженер през цялото време се интересуваше единствено от изчисленията си, двамата горе-долу се погаждаха. През цялото пътуване Кото беше възбуден от мисълта, че му предстои да изследва автентичен кораб на хидрогите, при това непокътнат. Мозъкът му направо щеше да се пръсне от предоставената му възможност. За нещастие толкова малко неща се знаеха за космическите кораби на дрогите, че не разполагаше с никаква възможност да прибегне до сравнителен анализ или да разработи някаква предварителна теория, преди да види кораба с собствените си очи. Затова се съсредоточи върху други нерешени проблеми. Жегата на Исперос беше толкова непоносима, че няколко души бяха загубили живота си. Затова той реши да опита на свръхстудената Джона 12, на която езерата от втечнен метан бяха заобиколени от айсберги от замръзнал амоняк, поради които планетоидът приличаше на приказна страна. Тъй като атмосферните газове там бяха в твърдо състояние, скитническите работници можеха да излизат и да изгребват водорода с свръхиздръжливи трактори направо от повърхността. Но повечето механични системи не можеха да функционират дълго в такава свръхзамръзнала среда. Изтегнал се в леглото си, Кото направи цялостна реконструкция на гасеничните вериги и изкупните устройства, след което проектира по-сигурна херметическа изолация за двигателите. Никога не се беше възприемал като страхотен изобретател, но помнеше предизвикателството на Чес Каперони към всички скитници в деня, когато тя стана говорителка, като наследи майка му. Младата жена излъчваше такава непоколебима решителност, беше толкова красива и толкова убедителна, че Кото взе твърдото решение да не я разочарова. През свободното си време изучаваше всички публикувани материали за кликиските транспортали, а също и отделни попаднали му документи за кликиския факел. Насекомо подобната цивилизация използваше съвсем непонятни извънземни математически и инженерни формули, но всичко това беше толкова впечатляващо, ако той имаше таланта да подхожда към всяка идея от различни гледни точки, че мислите му приличаха на рикуширащи при нулева гравитация куршуми. Когато най-после пристигнаха, Кото напъха всичките си размишления в някакво задно чекмедже на мозъка си. Посрещна го широкоплещестият Дел Келън, вирнал рунтавата си брада. Мамка му, Кото, майка ти непрекъснато ни повтаряше да се вслушваме във вятърничавите ти идеи. Сега ти се отдава възможност да се посветиш изцяло на тях. Кото изобщо не се засегна. Радвам се на подобна възможност. Той огледа просторната площадка. А къде е корабът? Нямам търпение да започна. Не можем да държим подобно нещо в близост до населено съоръжение, дрогите може да си го потърсят. Келъм стовари ръка върху рамото на Кото и го поведе навътре. Моите работници го откараха от другата страна на пръстените, стои там и те очаква. После включи стенния екран, на който се появи диаграма с пунктирано трасе, очертаващо орбитата на сферата на хидрогите в периферията на пръстените. Определих 5 от нашите слушателски и приятелски компита за твои помощници, но ти ще си единственият човек там. Освен ако не ти трябва още някой. И повдигна вежди. Инженерът тръсна глава. Предпочитам да съм сам. И аз така си помислих. Разполагаш с пълен комплект провизии и диагностично и лабораторно оборудване. След което включи фотографско изображение на извънземната сфера и Кото се вторачи в нея като хипнотизиран. А сега върви да разбереш какво е, каза Келън. 93. Дайвлин лодце. Когато корабът на Дайвлин най-после се дотътри до покрайнините на системата на Релекер, в резервуарите му бяха останали само изпарения от космическо гориво, но предавателят му продължаваше да изпраща сигнали за помощ. Слънцето блестеше ярко, но брилянтните точици на планетите изглеждаха недостижимо далечни. Той часове наред правеше изчисления, обмисляше и отхвърляше всевъзможни отчаяни възможности.
Накрая внимателно избра подходящия момент и избълва остатъците от горивото си през двигателите, за да придаде тласък на кораба и да продължи да се придвижва по инерция в правилната посока. Имаше шанс да стигне до една от планетите, но щеше да мине твърде много време. След като измина цял ден и той започна да губи надежда, че ще го забележат на време, корабът му беше засечен от един преден разузнавателен пост, който дежуреше за набези на хидрогите. Отбранителните разузнавачи на Релекер официално не се числяха към ЗВС и явно бяха зле обучени, но поне бяха на точното място в точния момент. Щом го прехвърлиха на борда, тъй като знаеше, че не разполага с излишно време, той показа старите си препоръчителни документи от председателя Венцеслас и обяви военния си чин в ЗВС. Тъй като екипажът не се освободи от притесненията си, Дейвлин приложи някои техники от обучението си за сребърна барета, за да поеме управлението на разузнавателното корабче Шамандура и да се втурне към Релекер, където да предяви настоятелните си искания. Хората на Крена замръзваха, умираха и разчитаха на него. Но населението на Релекер беше точно толкова неподготвено за суровите условия, колкото и на повечето колонии. Доскоро това беше луксозен курорт с минерални бани, който обслужваше заможни ханзейски граждани. Лишени от способността да се справят самостоятелно, обитателите му отдавна бяха изразходвали почти всички свои запаси от екти, за да събират продоволствие за аварийна ситуация и всевъзможни други буклуци, които смятаха, че ще са им необходими, за да оцелеят. Когато Дейвлин се представи на губернаторката на Релекер, приятно закръглена дама, казваше се Джейн Пекар, тя му отговори, че не разполага с никакви ресурси, за да окаже помощ на колонистите на Крена. Въпреки всички ваши препоръки, господин Лотце, заяви тя, както и очевидната ви настоятелност, ние просто не сме в състояние да ви помогнем. Вашите хора изглежда, не си дават много зор, за да търсят изход от тежки ситуации. Дейвлин не разполагаше с никакви възможности да принуди хората на Релекер да предприемат някакви действия, нито да ги провокира да предложат подкрепата си. Не можеше да повярва, че е превъзмогнал толкова пречки и се е справил с толкова трудности, за да стигне до тук, само за да се окаже пред куп други непреодолими обстоятелства, с които не знаеше как да се справи. А и не разполагаше с никакво време. Беше абсолютно безпомощен. Нима нямаше да оправдае надеждите на хората на Крена. Накрая губернатор Пекар въздъхна и добави. След ден-два по разписание трябва да пристигне продоволствен кораб. Някоя сикет. Нещо ненаситно. Или от този сорт. Може би те ще могат да помогнат. Дейвлин най-после имаше повод да се усмихне. Нали ми каза да те потърся, ако ми дотрябва твоята помощ? Каза Дейвлин Норлинда. Изпитваше огромно неудобство, че е зависим от някого. Ето, че ми дотрябва. Тя му се усмихна широко, докато й описваше ситуацията. Аха, с удоволствие ще ти помогна. Нали не допускаш, че съм някоя чиновничка, която не държи на обещанията си? Двамата с Робърт разтовариха всичко от товарните си отделения, включително онова, което трябваше да бъде откарано до други колонии. Ще ги прибавя към сметката на Релекер. 130 души ли каза? Поне по-слаби ли са от мен? И се потупа по масивните бедра. Това поне е абсолютно сигурно. Да тръгваме тогава. Ненаситно любопитство и сляпа вяра се спуснаха в мрака на загасналата система на Крена. Дейвлин седеше в пилотската кабина до Орлинда Кет и едва сдържаше вълнението си. Брансън предаде от сляпа вяра. Пристигнахме, но някой е изгасил слънцето. Дори не се разбира, че сме в планетна система. Само внимавай да не се блъснеш в звездата, Бибоб. Понякога не гледаш къде караш. Обиждаш ме, Орлинда. Каква обида? Това си е факт. Докато тя уточняваше курса, Дейвлин се наведе към предния екран. През инфрачервените филтри се виждаха помръкващите контури на планетата, която все още излъчваше остатъци от топлинната си енергия. След изгасването на слънчевото ядро цялата система на Крена се беше превърнала в изстиващ труп, мрачно кълбо в пространството. Атмосферата вече се беше вкоченила и цялата повърхност беше покрита с кора от заледени пластове. Въздухът се беше кондензирал в снежна покривка от въглероден двуокис. Всички езера и потоци бяха замръзнали и всяка живинка беше унищожена. Дейвлин тръсна глава. Надявам се всички долу да са живи. Преди колко време каза, че е настъпил този ледников период?
попита Робърт с повръзката. По-малко от две седмици. Самата планета все още излъчва остатъци топлина, а и звездата не е абсолютно замръзнала. Горе-долу около 1% от активния енергиен поток. Добре, че си взехме лопати, подхвърли Линда. Казвай къде да кацнем, Дайвлин. Преди да отлети, Дайвлин беше поставил сигнален фар близо до люка за тунелите. Не беше споменал на кмета Руиз за това, тъй като не искаше сгушените в подземията хора да осъзнаят колко сурова ще стане външната среда. Сега огледа радарните сектори и откри примигващата светлинка, много по-слаба, отколкото беше очаквал. Самият фар беше покрит с дебел пласт лед. Спуснаха се през замръзналия в спираловидни извивки въздух през снежни вихрушки от въглероден двуокис. Дайвлин включи комуникационната система. Колония крена, говори Дайвлин лодце. Изчака, но припукваха само атмосферните смущения. Кмет Руиз, чувате ли ме? Водя помощ. Опита още няколко пъти, но все така безрезултатно. Линда погледна уредите и тръсна глава. Не разчитай много да се свържиш, Дайвлин. Смущенията заради бурята и снега са много силни и сигналът вероятно не може да проникне през целия този лед. Двата кораба заеха позиция за кацане и Дайвлин огледа нагънатите пластове лед. Не се виждаха очертанията нито на хангара, нито на някоя от градските постройки. Да изсипем малко сол, а? Пошегува се Робъртс. Атмосферата е замръзнала и точката на изпаряване е много ниска. Можем да разтопим леда с изхвърляните от двигателите горещи газове, каза Линда. Тук любезностите няма да свършат работа. Тя спусна любопитство още по-ниско, насочи горещите газове към мястото на покрития след запечатан люк и от повърхността блъвнаха гейзери пара. След около половин час Линда успя да издълбае в леда огромна яма и се дръпна в страни, за да освободи място на сляпа вяра да изпари останалата част от дебелия слой лед. Около запечатания метален люк се образува огромен кратер. Стигнахме до следващия проблем, каза Дайвлин. В бързината да построя топло убежище и да напъхам колонистите на крена под земята инсталирах единствено този люк, без да помисля за херметична камера за влизане и излизане. Няма ли да оцелеят, докато се качат на корабите? Попита Линда. Дайвлин поклати глава. Няма никакъв въздух. Всичко е вкоченено. Значи става доста интересно, изхънка тя. Нямаме никаква тръба, за да свържем кораба с люка, обади се Бибоб. С колко допълнителни скафандъри разполагаме? Попита Дайвлин. Аз имам три. И Бибоб има три на сляпа вяра. Четири, поправи я капитанът. Добре. Дайвлин затропа с пръсти по контролното табло. Искате авариен купол, нали? Линда кимна. Сред комплектите за аварийни случаи, но побира само 2-3 души. Значи надуваме херметическия мехур над люка и поставяме скафандрите вътре като в херметическа камера. След като разбием люка, колонистите започват да излизат и да обличат скафандрите. Ще могат да се качват на корабите по 6-7 души едновременно. 130 души. Ще ни отнеме цял век, обади се Робъртс. Щом казваш век, значи век. Дайвлин погледна Линда с несвойствена за него усмивка. Но ще се справим. Тримата облякоха скафандрите и се заеха с работата си навън, заобиколени от извисяващите се ледени стени на дупката, която бяха изпарили. Изтеглиха огромната преносима херметическа конструкция, предназначена за краткотрайно оцеляване в необитаема космическа среда, и я вдигнаха над люка. Дайвлин взе една кирка и я стовари с все сила върху металния капак, надяваше се колонистите да го чуят, след като не бяха успели да уловят радиовръзката. Скоро дочув отговор френетично блъскане от другата страна. Поне някой е оцелял. Облечен в скафандър, Брансън Робъртс се промъкна през тесния вход с трите допълнителна костюма от любопитство. Докато двамата с Дайвлин се върнаха да донесат другите 4 от сляпа вяра, Линда нагласи и включи нагревателите в херметическия купол. Сега предстои досадното и не особено впечатляващо приключване на спасителната ни операция, измърмори Робъртс. Да спасяваш над 100 души един по един е достатъчно вълнуващо за мен. Линда тупна закачливо Дайвлин по рамото. Прекалено състрадателен сте за шпионин, господин лодце. Без да отговори, той се зае с замръзналия механизъм за отключване на люка.
Когато най-накрая успя да открехне тежкия метален капак, няколко от познатите му колонисти се втурнаха ухилени отвътре. Кметът Руиз беше сред първите, прострял ръце към Дейвлин, за да го прегърне. Срещата беше малко прекалено сълзлива, но Дейвлин не съжаляваше. 94. Орликовиц. Като използваха за основа древния кликийски град, новопристигналите колонисти много скоро превърнаха временния лагер в защитено селище на Корибус. Предстоеше им да освоят цял един нов свят. Бяха затрупани с толкова много работа, че поне на възрастните почти не им оставаше време за проучвания. Но за Орли това беше основно задължение. Преди години ксеноархеолозите бяха разкопали извънземните руини, за да съберат колкото е възможно повече материали, преди да се изчерпят субсидиите им. По-късно Хът Стайнман и други ханзейски изследователи бяха извършили допълнително проучване на местността. Но Орли знаеше, че има стотици кътчета и цепнатини, където не беше стъпвал кракът на нито един изследовател. Баща й, изглежда, беше успял да втълпи упоритите си фантазии, че един ден непременно ще открие заровено съкровище. Ами ако кликисите бяха скрили указания за несметни богатства по време на последното си сражение в каньона? Орли остави пухкавия си щурец в клетката и тръгна на поредното проучване. Баща й беше дежурен в комуникационната кула и вероятно запълваше времето си с чудноватите си идеи за изобретения. Стигна до стеснението на каньона, където полурастопените скални стени се извисяваха отвесно нагоре. В течение на хилядолетия различните по плътност концентрации на минерали в пукнатините се бяха оголили, в записките си Маргарет Коликос поетично ги описваше като кристални планински капки кръв. Беше си задавала въпрос дали подреждането им не е някакво оставено от кликисите послание, или естествено образование върху гранитните стени, но анализите бяха показали, че кристалите са възникнали дълго след като повърхността на канарите е била превърната в стъкло по време на опустошителното нападение. Докато оглеждаше изпъкналите върху отвесната стена буци, на Орли и хрумна, че може да ги използва като стъпала за изкачване до пукнатините и дубките горе. Започна да се катери. Усмихна се при мисълта, че ще стигне до места, неотбелязани върху картите на нито една археологическа експедиция. Маргарет и Луис Коликос, както и Хът Стайнман, бяха все възрастни хора и никога не биха дръзнали да предприемат нещо толкова непосилно и рисковано. По средата на изкачването спря и погледна надолу, но веднага установи, че хрумването и не е твърде уместно. Стената на каньона се спускаше зашеметяващо под краката й, а извисяващата се над главата й част беше покрита с алуминиеви кристали, които изведнъж и се сториха съвсем тънки и несигурни. Ако се изпуснеше или и призлееше, щеше да полети право надолу към неминуемата си смърт. Преглътна и реши да гледа само нагоре и изобщо да не поглежда повече под краката си. Вторачи се в една тъмна вертикална вдлъбнатина, полускрита в една гънка на канарата, на времето вероятно широко отвърстие на пещера, но нажежените взривове в древността бяха нагънали гранита и той провисваше като завеса над входа. Беше уморена, но продължи нагоре. Едното изтъпало се плъзна по идеално гладката повърхност на един кил на алуминиев блок, но тя се задържа с ръце за някакъв остър гранитен ръб, издърпа се с ръце и се вмъкна в пещерата. Тъй като много от стаите в кликийския град бяха полусрутени и тъмни, всички колонисти винаги носеха фенерчета. Орли запълзя напред, после бръкна в джоба си, извади фенерчето, светна и се огледа. Скалата беше от груб гранит, не беше гладка и лъскава като външните стени, но помещението бе прекалено симетрично, за да е естествено образование. Тя си представи цяла армия работници, може би насекомо подобни кликиси, които издълбават сферичното помещение с диаметър около 5 метра. Но защо на такава огромна височина? Насочи светлината към грубо издялания таван и стените, за да открие изход към някакъв тунел, но забеляза единствено причудливите, подобни на паяжини кликийски иероглифи и уравнения, разположени спираловидно около една централна точка. А после насочи светлината към прашния потяхна. Последните изпратени от Маргарет Коликос съобщения съдържаха изображение на намерен на Рейндик комумифициран кликийски труп. Втренчена в изсъхналото тяло на пода, девойката моментално разпозна напомнящите хлебарка очертания на кликиса. С тази разлика, че не беше цял.
Тялото му беше разкъсано на парчета и екзоскелетът му беше взривен отвътре, сякаш Клик Исът беше погълнал взривни капсули и те бяха гръмнали. Крайниците и крилните му покрития бяха разтрушени, сякаш нещо беше изскочило от вътрешността му. Някакъв ужасяващ корибуски паразит? Или хищник? Орли се вслуша напрегнато, но долови единствено туптенето на пулса в ушите си, накъсаното си дишане и глухото свистене на нахлуващия през входа на пещерата вятър. Дотрупана извънземното забеляза други останки, по-големи и по-тъмни, сякаш покрити с плътни сенки. Имаха приблизително същите очертания, но бяха от метал и тъмни обсидианови плочи. Кликиски робот. Бръмбаро подобната машина беше разкъсана на парчета също като трупа на Кликиса. Отломките бяха надробени и разкривени. Навсякъде по пода се търкаляха подребни късчета, сякаш цяла армия гризачи бяха пирували с останките. Парчета от абсолютно нетрушливия екзоскелет бяха раздробени и разпилени като ненужен буклук. Какви ли сила беше необходима, за да се направи това? Въпреки че всичко това се беше случило преди хиляди години, отвратителното насилие, което излъчваше сцената, отекваше като писък в клаустрофобичната тишина. Нещо ужасяващо беше унищожило древното кликиско създание и могъщия робот. Що за хищник би нападнал едновременно кликисите и техните машини? Орли потръпна. Пещерата й се стори много по-тясна, а въздухът – много по-плътен. Тя заотстъпва, блъсна се в грубата скала и извика от страх. Не това беше таинственото съкровище, което се бе надявала да открие. Пое дълбоко дъх и се опита да затънани една от мелодиите, които беше композирала на синтезатора си. Каза си, че няма от какво да се притеснява. Каквото и да беше нападнало Кликиса, беше изчезнало от Корибус преди хилядолетия. Изведнъж осъзна, че откритото в пещерата вероятно е важна археологическа находка. Но въпреки че мислите й се бяха успокоили и вече можеше да разсъждава логично, сърчицето й продължаваше да блъска в гърдите й. 95. Престолонаследникът Торха, след смайващата имитация на церемонията по възкачването на Русаха, Торха беше щастлив да приложи уменията си за организиране на дейността по изграждането на величествен какавиден трон за новия самопровъзгласил се император. Баща му вече със сигурност би трябвало да е усетил, че на Хирилка се случва нещо нередно. Престолонаследникът нареди на най-добрите майстори, паметители и скулптори на Хирилка да проектират подобаващо разкошен трон за истинския водач. Занаятчиите и художниците се трудеха с абсолютна всеотдайност и отказваха храна и почивка, докато не свършат работата си. По дължината на извитите страни на трона с скъпоценни камъни, кристали и скъпи метали бяха инкрустирани сцени от сагата за седемте слънца и епизоди от управлението на великите магове императори от достойното потекло на Русаха. Подбраните за изобразяване от Торха събития бяха от смътната древност и не засягаха неприятното настояще с неговите кризи и разруха, които собственият му баща беше стоварил върху юдирийския народ. След шеметния ден на церемониалното приемане на Шаин Крусаха беше обединил разпадналия сетизм на хирилкийския народ в себе си и бе изградил нова, непоклатима и съвсем отделна от останалите юдирийци мрежа. Населението на Хирилка изпълняваше стриктно всяка заповед на новия император, а всеки, който неволно или съзнателно не беше погълнал мощния стимулиращ наркотик, беше издирен и заставен да се присъедини. С изключение на Периха сега всеки хирилкиец беше частица от един всеобщ организъм. Торха беше предложил собствената си подкрепа за управлението на Чичо си с готовност и всеотдайност. Отказваше единствено упоритият му брат. Сляпо преданите на новия император телохранители продължаваха да държат кандидат-губернатора под домашен арест и не му разрешаваха да се среща с никого. Торха отиде няколко пъти да разговаря с брат си, редуваше всеки път презрителни подигравки и молби, но въпреки абсолютната си изолация, която силно го измъчваше, Периха продължаваше да отказва да приеме очевидното. За разлика от населението на Хирилка, нито един представител от потеклото на мага император не би могъл да бъде заставен на сила да се обедини в новата мрежа на тизма. Периха трябваше да вземе съзнателно решение и да прекъсне връзката с заблудения си баща. Но младият мъж упорстваше, което се превръщаше в все по-голямо препятствие за плановете на Чичо му.
Само след 3 дни Торха представи с гордост новия какавиден трон на Русаха. Той лежеше с изцъклени очи и все още се възстановяваше от кастрационния нож, който му беше предоставил абсолютен достъп до паралелната тизмена мрежа. Все пак, когато видя какавидения трон, лицето му грейна като сияен изгрев на фона на хоризонтния куп. Прекрасен е! Торха, ти си моят достоен престолонаследник. Торха бе преизпълнен с гордост, макар че понеже новият император беше издал заповед никой от неговите новопреосветени подчинени да не приема повече Шаинг, за да не разстройва нововъзникналата тизмена мрежа, му беше зле от първата фаза на въздържанието. От сега нататък целият произвеждан на Хирюка наркотик щеше да се събира за преосвещаването на други светове. Торха беше зависим от стимуланта от толкова дълго време, че сега тялото му изпитваше остра нужда от него и го разтърсваха остри спазми. Но самото му присъствие в новия бляск автизм му даваше сила. Подпомогнат от Торха и група неспирно бърборещи маници, императорът се надигна и зае мястото си в новия какавиден трон. Сграбчи извитите облегалки и включи повдигащия механизъм, който го извиси над полирания пот. Според поклонниците, които изпратих да го наблюдават, моят брат Джораха си позволява краката му да докосват земята. Той твърди, че е магът император, а се разхожда като всички останали просто смъртни. Лицето на Русаха потъмня от възмущение. Той до такава степен се е заблудил, че никога вече няма да тръгне по сияйната пътека. Като истински достоен император на нашия народ, аз възнамерявам да се придържам към нашите осветени традиции, както повелява изворът на светлината. Още една причина, за да те следваме, Чичо. Торха прокара пръсти по инкрустираните върху трона скъпоценни камъни. След като отново мога да се придвижвам, искам да нагледам новите ни алийни полета, напоителните канали и производствените съоръжения. Те ще се превърнат в основата на моето все по-разрастващо се управление. Всички се трудят неуморно след твоето въздигане, господарю. Всички други култури са изпепелени и превърнати в тор върху разораната почва. Сега се прокопават канали и всички земеделци са посветили всичките си усилия за увеличаването и разпространяването на насекоморастителните насъждения. Какавиденият трон се понесе напред и Торха закрачи до него. Подминаха обраслите с пълзящи растения колони, които обграждаха вътрешния двор, където преди време Русаха устройваше своите приеми и тържества. А сега посрещаше преданите си поклонници. Маниците припкаха да разчистват пътя, а 4 лоялни придворни крачеха тежко пред трона и обявяваха преминаването на императора. «Искам да остана сам със своя престолонаследник», заповяда Русаха. «Кажете на работниците в ниалийните полета, че ще се срещна с тях, когато стигна до обработващото дестилационно съоръжение». Маниците препуснаха като рояк насекоми, за да изпълнят заповедта. Благородниците отстъпиха в страни и се поклониха почтително, докато какавиденият трон преминаваше по край тях. Щом стигна до най-близкото поле, Русаха насочи трона към един от сребристите напоителни канали и той се понесе като церемониална баржа върху огледалната вода. Торха закрачи успоредно с него по брега. Във водата се стрелкаха блещукащи твари, които се хранеха с водни растения и слънчева светлина и израстваха в богати на протеин желатинови хранителни суровини. Работниците периодично ги събираха с големи мрежи от каналите, за да ги сервират сурови по време на буйните пиршества. Сега Русаха беше разпоредил мекотелите редовно да бъдат събирани, консервирани и прибавени към хранителните запаси, които след това бяха разпределени на дажби, тъй като всички земеделски парцели бяха предназначени за отглеждане на шаинг. «Ще имаме ли достатъчно храна за населението, господарю?» Попита го Торха. Скоро ще завоюваме други светове, като започнем с хоризонтния куп. Шаинг е ключът, останалите култури са второстепенни. Щом моята тизмена мрежа се разрасне, ще разполагаме с храната на всички останали планети и моите нови армии от илдирийски поданици ще ни изхранват. Двамата се придвижваха бавно сред ниалиите. Мъжките насекоми подхвъркваха около тях, търсеха си подходящ женски цвят, за да го оплодят. Далече из полята крачеха труженици и събираха годни за разсаждане филизи и здрави семена. Други изцеждаха всяка капка от млечната мъзга и предаваха събраното на преминаващите носачи, които отнасяха напълнените съдове на работниците в дестилационното съоръжение, където наркотикът се съхраняваше в суров вид.
Повечето работници не бяха от категорията на земеделците, възпитани да служат в нялийните полета, но новият тизм на Русаха беше обединил всички категории, тъй като императорът се нуждаеше от земеделци повече от всички останали касти. Дори администраторите, певците и скупчиите работеха в просторните полета, засаждаха, копаеха, събираха реколтата. На всички континенти на Хирилка хора от всички категории неспирно разпространяваха нялийните насъждения. Целта на Русаха беше да увеличи десетократно производството на нялия. Това беше единствената възможност да вплете и останалите юдирийци в мрежата си. Торха беше издал заповед всички хирилкийски космически кораби да бъдат модифицирани и реконструирани на покрития с плочи мозаечен космодрум, където Адар Коринехе беше пристигнал преди много време с своите бойни лайнери, за да отведе престолонаследника Филдира, първата стъпка към вероломното предателство на баща му. Облицоваха с допълнителна подсилена броня дори товарните кораби и ги въоръжаваха едновременно с отбранителни и нападателни оръжия. По-рано само Слънчевият флот беше въоръжен, но император Русаха искаше да промени много неща, за да насочи юдирийската раса в правия път на извора на светлината, от който тя се беше отклонила. Сега товареха корабите с концентриран шайинг за следващата стъпка на император Русаха. Нито Торха, нито свещениците философи знаеха какви са плановете му, но всички му се доверяваха безгранично. Всички бронирани товарни кораби бяха готови да отлетят в мига, в който Русаха посочеше следващата си предназначена за завладяване територия и вземеше решение да пристъпи към действие. В края на напоителния канал стигнаха до оживен производствен комплекс, препълнен с юдирийци от всички категории, които се трудеха усърдно по край поточните ленти за пакетиране на шайинг. Когато Торха се бе върнал да поправи съоръжението след нападението на хидрогите, сградата не беше фабрика, а увеселителен павилион, където танцуваха изпълнители с отражателни ленти и флагове. Навремето беше любимото зрелище на губернатора на Хирилка. Сега обаче приоритетите се бяха променили и Русаха беше обявил мораториум на ненужните културни дейности. Всички юдирийци трябваше да посветят времето и енергията си на жизнено важните за него трудови усилия. Императорският какавиден трон се понесе към производственото съоръжение, Русаха вдигна ръце и поданиците му спряха работа, за да го изслушат. Вие сте моите избраници в похода към светлото бъдеще. Не само войни и защитници, но и участници в една грандиозна битка за душата на юдирийската раса. Трябва да се надяваме, че не сме закъснели прекалено много, за да спасим нашия народ. Всички бяха стихнали и слушаха с напрегнато внимание. Торха се разтапяше от словата на императора. Аз получих прозрение, че хидрогите са не само извънземни, не просто врагове, а са се завърнали като проклятие, изпратено от извора на светлината. Нима хидрогите не се появиха от блясъка на светлината на Ансиър? Джораха, така нареченият мак император, не желая да види всичко това. Дори моят баща Сайрокха не прозря тази връзка, тъй като също беше сляп за истинската пътека на тизма. Но аз съм воден от прозрение, продължи Русаха. И всички вие ще ми помогнете да осъществим болезнените, но необходими промени, за да спасим нашия заблуден народ. Под моето ръководство империята ще възвърне величието си, а хидрогите ще изчезнат, когато тръгнем по правия път към извора на светлината. Слушателите поглъщаха думите му не само чрез гласа му, но и чрез мрежата на новият тизм. Император Русаха ги огледа с благосклонно удовлетворение, след което подкани Торха да продължат и му каза. Скоро ще предприемем нашата следваща операция, престолонаследнико. Планетите от хоризонтния куб ще се присъединят една след друга в моята мрежа и с всяко следващо завоевание ще ставам все по-могъщ. Торха крачеше озадачен до чичо си на път към цитаделния палат. Как ще поставим под свой контрол целия хоризонтен куб, господарю? Как ще успеем ние, толкова малобройна група тук на Хирилка, да победим Слънчевия флот? Русаха се отпусна в богато украсения трон, който приличаше на утроба, и се усмихна кротко. Слънчевият флот много скоро също ще е наш. Ще използваме бойни лайнери, за да контролираме останалите отломъчни колонии в хоризонтния куб. Но първо трябва да пленим тези кораби. Торха се извърна изумен към него. Как? Императорът вдигна пръста си, върху който доскоро проблясваха множество пръстени с скъпоценни камъни. Трябва да ги подмамим на Хирилка. Това е следващата крачка.
Торха си представи въоръжен до зъби отряд на слънчевия флот да нахлува на Хирюка, разгневен от дръзкия бунт на Русаха. Новият император продължаваше да се усмихва. И аз отлично знам как да ги накарам да долетят тук. 96. Ческа Перони, докато пътуваше към земята, Ческа изпитваше все по-голямо безпокойство от стореното от ханзата. След като излетя от Терок, тя се насочи право към уреченото място за среща с Нико Чантайлар. Доброволците водоносци на Джез вече бяха разпространили новината до много отдалечени аванпостове на клановете, но тя искаше да се види лично с младия мъж, за да получи от него неопровержимите доказателства. Сега чакаше сред безкрайната пустош и се оглеждаше за мигащата светлинка, която щеше да извести за приближаването на младия скитник. Най-накрая Водолей пристигна, почти на време. Възбуден и почти не на себе си, както когато беше открил останките на взривения от ЗВС кораб на Рейвън Камаров, Нико се прехвърли на кораба на говорителката. Носеше безбройните изображения и записите на всички комуникационни съобщения на ЗВС-тата, които беше засякал на ураганово депо. «Става все по-лошо и по-лошо, говорителко», каза той, докато и показваше изображенията върху малкия екран в пилотската кабина на дипломатическия кораб. Ческа гледаше втренчено бруталното нахлуване, безпричинната разруха, отвеждането на заложниците и присвояването на материалната част, а накрая и хладнокръвното унищожаване на цялата станция. В пилотската кабина сякаш внезапно нахлу студ. Когато нападнаха кораба на Рейвън, се опитаха да прикрият следите си, промълви Ческа. Но това е откровена война. Тя вдигна касетите с доказателствата. Голямата гъска си мисли, че може да ни тъпче, както си иска, но съм сигурна, че и други колонии ще си спомнят какво се случи на Ирека, където ЗВС се нахвърлиха върху ханзейски граждани за това, че са запазили незначителни количества акти за собствени нужди. Само че скитниците не са ханзейски граждани, възрази Нико. Голямата гъска няма никакви права над нас. Имат огромна професионална армия. Някои смятат, че се нуждаят единствено от нея. Младият скитник я погледна объркано. И как смяташ да постъпиш, говори Телко. Ческа се опита да възвърне самообладанието и решителността си. Искаше и се лидерите на клановете да не я бяха принудили да обяви прибързаното ембарго. Още тогава знаеше, че скитниците ще станат обект на негодувание и ще претърпят незгоди заради него, но не беше очаквала, че крал Питър, или май беше председателят, ще прибягнат до подобни репресивни мерки. Смятам да ги накарам да разберат, че постъпват неправилно, Нико. Все някой в Теранския ханзейски съюз трябва да е запазил капчица здрав разум. Когато корабът и най-после стигна земята, Ческа пое курс право към дворцовия квартал. Контролиращите космическия трафик офицери незабавно и наредиха да влезе в орбита, докато и разрешат да продължи, но тя ги пренебрегна. Няколко ремори на ЗВС излетяха в небето и заплашиха, че ще я свалят, но тя излъчи съобщение. Аз съм Ческа Перони, говорителката на всички кланове. Имам спешна делова среща с ханзата. От контрола на транспорта отговориха. Не сме уведомени, че скитниците изпращат свой дипломатически представител на земята. Налага се да минете през обичайните посланически канали, ако искате да разговаряте с някого от Ханзейския съюз. Тя отговори с хладен и категоричен тон. Не желая да разговарям с някого. Искам да се срещна с самия крал. Офицерът отвърна безцеремонно. Ние не назначаваме срещите на краля, госпожо. Спряха акти, той си помислиха, че спиралният ръкав е тяхна собственост, измърмори един от пилотите на ремората. Знаеше, че Ческа го чува. Тя за стотен път се запита какво би могла да постигне с преговори. Клановете вече бяха прекъснали всякакви доставки на космическо гориво и суровини. С какво повече би могла да заплаши ханзата? По всяка вероятност Теранският съюз предполагаше, че тя блефира и че скитниците са зависими от търговията не по-малко от голямата гъска. Но скитниците разполагаха с безгранични възможности да затегнат коланите и да се справят сами. Ами ако ханзата просто я задържеше като заложничка, както бе постъпила с обитателите на ураганово депо? Ако решаха, че семействата и клановете ще се изпокарат и ще склонят да платят откуп, значи нямаха представа от гордостта и достоинството на независимите скитници. Най-накрая по канала прозвуча гласът на официален ханзейски представител.
Разрешаваме на говорителката Перони да се приземи. При първа възможност ще бъде уредена среща. Ческа се спусна с кораба, следвайки указанията на реморите. Щом кацна в дворцовия квартал, я посрещна униформен ескорт и я поведе. Тя изобщо не се съмняваше, че след като се отдалечи, ще проверят кораба и ще го претърсят за ценна информация, а може би ще инсталират и проследяващи устройства. Но тя беше блокирала цялата полезна информация на борда и я беше заразила с самоизтриващи вируси. Лесно би могла да открие и отстрани проследяващите устройства. Със себе си взе само копия с изображенията от ураганово депо за предстоящата среща. Благодарение на странното симултанно разпространено от венталите предупреждение, скитниците бяха узнали за разрушаването на ураганово депо много по-рано, отколкото очакваха ЗВС. Тъкмо този беше козът на Ческа. Може би ханзейците все още не бяха успели да подготвят лъжите и извиненията си. Крал Питър винаги се беше струвал разумен човек. Беше се оженил за сестрата на Рейналд Естара и Ческа се надяваше, че ще е относително безпристрастен, поне малко повече от Сарейн. Телохранителите я въведоха в една зала за лични срещи в двореца на шепота и тя седна и зачака. Оказа се, че разполага с предостатъчно време да дообмисли нещата. Когато едно прислужниче с кокомбина и после отвори вратата, тя се изправи, за да поздрави краля. Но в залата влезе не Питър, а председателят Венцеслас. Имате твърде необичаен стил да пристигате, говори Телко Перони. Възнамерявах да ви изпратя послание, но скитниците са наистина неоткриваеми, когато не желаят да бъдат открити. Мен ако питате, ураганово депо беше твърде красноречиво послание. Гласът ти потрепна. Къде е крал Питър? Помолих за среща с него. Аз съм отговорният човек. Можете да разговаряте с мен. Следователно вие сте и виновникът. За непрестанните, непредизвикани агресивни актове срещу скитнически кораби, съоръжения и граждани. Тя му подаде данните с резултатите от изследванията. Това са анализите на останките от един скитнически кораб, очевидно унищожен с въоръжение на ЗВС, след като е бил конфискуван товарът от Екти. Базил погледна ръката й, сякаш му подаваше развалена храна. А тук са изображенията от вашето непредизвикано с нищо нападение на ураганово депо, продължи Ческа и включи един плосък екран, за да покаже донесените от Нико изображения. Дредналтите и мантите не можеха да бъдат сбъркани с нищо и ясно се видяха всички подробности на присвояването на всевъзможни материали от съоръжението, а накрая и бруталното изтласкване на станцията от устойчивата й орбита. След като поставих проблема на вашето внимание, не получихме абсолютно никакъв отговор от Ханзата. Председателят ти отвърна с хладна като метал усмивка. Нима отговорът ни не е ясен. Ураганово депо е само предварителният ни отговор на вашето незаконно ембарго и ще разпоредя още военни действия, докато не капитулирате. Ханзейският съюз не може да ви позволи да ни лишавате от космическото гориво, което ни е необходимо, за да оцелеем. Той скръсти ръце и седна. Хайде, стига, говори Телко. Да спрем с тези глупости, които изнервят и двама ни. Можем да се договорим за приемливи условия. Условия. Посочените от нас условия бяха достатъчно елементарни, господин председателю. Но вместо да разрешите проблема, вие само го задълбочихте. Тя чукна по екрана. С тези изображения на вашето непровокирано с нищо нападение срещу ураганово депо никой не би могъл да се усъмни в твърденията ни. Председателят запази хладнокръвно спокойствие. Така ли мислите? През последния месец нашите медии непрестанно бълват истории за ненадеждността на скитниците, предателството на скитниците, егоизма на скитниците. Само с едно штракване на пръстите мога да ви представя колкото искате експерти, които да докажат, че тези изображения са любителска фалшификация. Абсолютно всеки ще ги възприеме като опит за оправдание от ваша страна на необоснованото ви ембарго, което вече е представено като повод отново да вдигнете цената на Ектито. Председателят се приведе напред. Всъщност, позволете ми да споделя с вас един указ, който крал Питър ще подпише всеки момент. Той включи екрана на масата и върху него се появиха четливо изписани думи. Оставим ли на страна цялата натруфена дипломатическа и юридическа фразеология, той обявява военно положение по отношение на скитническите кланове и изрично отхвърля всякакви неофициални права за самоуправление и независимост.
Базил превключи на друг документ. Ето това е факсимиле на оригиналното споразумение, подписано от всички заселнически кораби, включително Канака, с което се гарантира, че никой от колонистите, екипажите или някой от техните наследници няма да предприема каквото и да било действие в ущърб на Земята. Какъвто е ефектът от вашето ембарго? Той премина на следващия документ. Ето това е официално настояване скитниците да предадат цялото налично екти за разпределение по всички светове на човечеството съобразно техните най-неотложни нужди. Той се усмихна и зъбите му проблеснаха в тънка бяла ивица. Мога да ви отпечатам копие за архива ви. Ческа се разсмя съвсем чисто сърдечно. Това до такава степен пренебрегва и най-елементарното благоприличие, че не би могло да бъде подкрепено с никакви юридически основания. О, не са нужни никакви основания. Всъщност, такова е желанието на мнозинството ханзейски граждани. Бихте ли искали да се запознаете с допитванията до общественото мнение? В момента скитническите кланове се възприемат като враждебно настроени към човешката раса. С безразсъдното си прекъсване на доставките на активи обявихте война на Земята, говори Телко Перони. Никога не сте имали правото да разполагате с 100% от нашето производство. Имали сме го. Самият крал Питър го обяви. А вие не ни дадохте никаква възможност, освен да предприемем драстични мерки. Вашето съоръжение на... Той заоглежда изображенията на Нико, уж че търси името, урагано води пое само първото от няколкото запланувани от нас завоевания. Завоевания. Вие разполагате с шепа астероидни колонии, мирни съоръжения и товарни кораби, всички напълно уязвими. Повярвайте ми, ако продължавате да ме принуждавате да действам с твърда ръка, ще дам на ЗВС необходимите заповеди да присвояват всичко, което намерят, с всички възможни средства. Той я погледна с бесяващо благоразумие. Този конфликт ще се проточи до тогава, докато не се предадете, говори Телко Перони. Предайте екти, той се присъединете към голямото семейство на човечеството. Едва тогава ще можем да започнем да работим заедно. Председателят разчиташе на бързината и лекотата, с която бойната група на ЗВС беше нападнала и унищожила ураганово депо, и очевидно очакваше Ческа да приеме ултиматума. Но явно не я познаваше и нямаше ясна представа в какво точно се забърква. Тя никога не би могла да се върне на рандеву с подобни условия. Скитниците щяха да я изритат през най-близката херметическа камера и да си изберат по-способен говорител. И след като в момента се намирам тук, предполагам, че чисто и просто ще ме задържите като заложница, политически затворник. Председателят я изгледа изненадано. Никога не бих си позволил нещо чак толкова недопустимо и необмислено, говори Телко Перони. Твърде много хора станаха свидетели на пристигането ви и би било изключително погрешен дипломатически ход от моя страна да ви задържа под стража. Тогава скитническите кланове ще останат още по-неуправляеми и изобщо няма да успея да постигна решение на въпроса. Не бихте ли предпочели да капитулирате веднага и по този начин да ни спестите време и огромни неприятности? Тя се изправи и му отговори с подобно на неговото хладнокръвие. Явно съм допуснала грешка, като предположих, че сте разумен управник, председателю Венцеслас. Меко казано, това е изнудване, а ЗВС са банда ваши помощници. Като говорителка на всички кланове отново заявявам, че търговията между скитниците и ханзата остава под ембарго. Няма да ви бъдат доставени нито екти, нито никакви други суровини. Базил я погледна раздразнено. Отговорът ѝ означаваше, че проблемът остава нерешен, и това щеше да го принуди да пропилее стопяващите се ресурси на ханзата. Ще ви открием и в миша дупка, каза той и дори не стана в знак на вежливост. Ще ви отнемем всичко, което имате. Тя рязко отвори вратата и стресна изправения отвън телохранител. Губете си времето и кръстосвайте с бойните си кораби, където си пожелаете, господин председателю. Няма да ни намерите. 97. Котолкая, лъчите на далечното слънце се отразяваха в диамантения корпус на изоставения от хидрогите кораб. Кото искаше да направи всичко едновременно. Трябваше да проведе 1000 теста, които да отхвърлят или потвърдят почти толкова негови хипотези. В повечето случаи проучвателните дейности бяха предварително обречени на неуспех поради слабо планиране, липса на последователност, излишен ентусиазъм и непредвидени усложнения.
Този път не искаше да допусне това да се случи. Отговорността беше прекалено голяма, а той не искаше да губи нито миг. Остави пилотирането на програмираното компи, тъй като се опасяваше, че може да катастрофира, докато мисли за всичко, с което му предстоеше да се заеме. Мълчаливото компи насочваше кораба по край носещите се скални отломъци в периферията на тънкия пръстен. Двете аналитични компи Таго и Каре седяха търпеливо в очакване да започнат дейностите си. Първата стъпка, каза високо Кото, е да направим подробен визуален външен оглед. Разбира се, ако не можем да открием начин да се вмъкнем вътре, ще си останем само с това. Го прилежно запаметяваше всяка негова дума. Като изчисли орбитата и градуса на отклонение, Кото направи точна оценка на масата на изоставения кораб, благодарение на което установи средната му плътност. Това го ориентира макар и само до известна степен за дебелината на диамантения корпус и вместимостта му. Докато лабораторната совалка се приближаваше в спираловидна орбита до извънземния кораб, Кото го оглеждаше внимателно. Търсеше да открие някакви асиметрии, но осеяната с шипове сфера имаше съвършена форма. Не се забелязваше нито долна, нито горна част. Нито пък следа от нещо като люк. И все пак как влизат вътре хидрогите? Пълна мистерия. Вече от часове изследваше кораба с целия комплект спектрални скенери. Беше студен и не се забелязваха нито двигатели, нито отверстия за изгорели газове или реактивни тръби. Ако успееше да открие основните параметри, скитниците щяха да се здобият с невероятна възможност да разработят допълнителни нововъведения на базата на технологичните му принципи. Но май се бе повлякал в припреността си. Очевидно корабът не можеше да бъде разцепен с груба сила, не и с оборудването, с което разполагаха корабостроителниците на Келън. ЗВС-тата вече бяха използвали най-мощните си оръжия без почти никакъв резултат. Освен това не искаше да поврежда машината. Трябваше да открие друг начин да се вмъкне вътре. Спря совалката и изпрати го и Каре, екипирани с ръчна изчислителна апаратура. Малките роботи излязоха от херметичната камера и прикрепиха сензорите към диамантената повърхност на мъртвия кораб на хидрогите. След това се заеха да извършат цяла серия тестове, изпращаха сигнали и светлинни пулсации с определена дължина на вълната. Спецификата им беше, че могат да влияят на въглеродни връзки. Накрая Кото реши да прибегне и до физически вибрации. Го прикрепи една пулсаторна пластина, която завибрира като уред за масажи върху повърхността на неприятелската сфера. Като постепенно ускоряваше честотата на вибрациите, Кото се надяваше да налучка абсолютния резонанс, а чрез проникването на акустичните вълни можеше да получи информация за структурата на материала и вътрешното устройство на извънземното съоръжение. Остана изненаден, когато при една от честотите се появи невидим до този момент люк, сякаш овална линия върху стъклена повърхност. След броени секунди, докато вибрациите продължаваха, люкът се освободи напълно и отлетя като изстрелен с невероятна скорост диск, като едва не улучи совалката. Внезапно бликналата от вътрешността на кораба атмосфера подейства като реактивна струя и запрати сферата в лъкатушеща траектория. Струята улучи едното компи и го запокити надалеч над пръстена на Оскивъл, а корабът на хидрогите се отдалечи на зигзаг в противоположната посока. След него. Изкрещя Кото. Пилотиращото компи го погледна. Неуточнено место назначение. След кораба на хидрогите или след компито? След кораба. А, и предай на компито, това го ли е? Че ще се върнем да го приберем. Лабораторната совалка се понесе напред, но сферата лъкатушеше и подскачаше като китайски фойерверк. Блъсна се в една от скалите на пръстена и отскочи, като промени внезапно траекторията си. Атмосферната струя продължаваше да изтича стремително, сякаш никога нямаше да спре. Кото си даде сметка, че вътрешното налягане е било невероятно високо, равностойно на това в дълбините на един газов гигант. Аха, това обяснява огромната плътност на самата сфера. Но след като в корпуса се беше образувал отвор, атмосферата струеше навън като изгорели газове от включени на максимална мощност ракетни двигатели и Кото изчисли, че това ще продължи още доста време. Грабна комуникатора и се обърна за помощ към работниците в корабостроителниците. Корабът на хидрогите се измъква. Елате да ми помогнете да го хванем. Сферата отскочи от друга скала и продължи да подскача като пошторяла пинг-понгова топка, без нито една дръскотина.
Совалката на кота едва успяваше да я следва по умопомрачителния й път. На пристигналата група работници им отне повече от 2 часа, за да заловят празния кораб, когато най-после избълва от себе си цялата атмосфера. Навръщане прибраха и очуканото го, което се носеше безпомощно в пространството. Кото благодари на Келъм и хората му за помощта и каза: «Това място тук е чудесно за работа. Няма нужда да изтегляме кораба до пръстените. Колкото по-далеч от корабостроителниците, толкова по-добре по-дяволите», изруга Дел Келъм и отлетя обратно с работниците си, за да си продължат работата. Кото огледа вече отворения кораб и доволно потри ръце. Нямаше търпение да разбере какво има вътре. 98. Патрик Фицпатрик Трето Римско. Фицпатрик искаше да говори сериозно с останалите пленници сред монотонното боботене на машините в инженерното отделение, там нямаше как да ги подслушат. Но от 2 дни пазачите бяха започнали да се държат по-строго, оглеждаха втренчено пленниците, сякаш те се бяха провинили в нещо, и бяха все сърдити. Дали причината не беше в откриването на унищожения скитнически товарен кораб? Но те отдавна знаеха за него. Най-накрая от сумтенето и ругатните им Фицпатрик разбра, че ЗВС са нанесли удар срещу спотайващите се скитници и техните неоткриваеми бази. Бяха превзели едно от депата им и след конфискуването на суровините и продоволствието съоръжението беше унищожено. «Заслужават си го», измърмори Шейла Андес. Те предизвикаха краля. Какво друго са очаквали? Надявам се най-после да им уври мозъкът и да престанат стъпите си капризи. Това доказва, че Ханзата възнамерява да ги принуди да се подчинят, добави Ямейн. Това доказва, че не трябва да седим с скръстени ръце. Фицпатрик огледа многозначително другарите си. ЗВС вероятно вече са тръгнали да ни търсят. Ако баба ми знаеше, че съм жив, нямаше да остави нещата така. Вероятно бихме могли да направим нещо, продължи Шейла. Трябва да обмислим възможностите, каза Ямейн, който човъркаше едно повредено компи. Току-виж открием и съюзници. Скитниците използваха измъкнатите от разрушените кораби на ЗВС бойни компита за прекалено тежки или опасни дейности в промишлените цехове. Като кибернетичен специалист, Ямейн беше един от малцината, квалифицирани да се занимават с поддръжката на бойните компита на Оскивъл и се възползваше от възможността да проучи как са препрограмирани усилените компита. Фицпатрик му помогна да изпробват една от предназначените за бойни действия машини. Компито беше пострадало от незначителна катастрофа сред скалните корабостроителници, но дръскотините и уврежданията бяха само повърхностни. Чергарите са успели да изтрият незащитеното военно програмиране, но тяхната нова въдена памет прониква в дълбинните им структури, обясни Ямейн. Бойните компита са проектирани по кликиски инструкционни модули. Изглежда, имат дълбоко вградена защита, която не може да бъде изтрита с стандартните технологии. Всичко това е някъде тук вътре. Остава да успея да открия начин да активирам дълбинните програми. Тогава нещата доста ще се променят. Фицпатрик се наведе и се направи, че работи, понеже забеляза, че един от скитниците ги наблюдава. После попита шепнешком. Какво искаш да кажеш? Успеем ли да включим дълбинното програмиране, ще разполагаме с армия от 100 бойни компита. Бил стана дойде при тях с един тежък съндък, понеже беше най-силен, го бяха назначили за носач. Стана беше изкарал основно обучение, знаеше как да борави с въоръжението и да управлява стандартни кораби, но беше най-обикновен мускулест мърморко, от когото никога нямаше да се получи блестящ тактик. Иска ми се да ме пратят да помагам в проучването на изоставения от хидрогите кораб, продължи да шепне Фицпатрик. Представяш си как би искал да го докопа генерал Ланиан, нали? Ако онзи побъркан учен скитник не повреди всички ценни доказателства преди това, направо ми прилушава. Отговори Шейла, докато се навеждаше да помогне на Стана. Само да мога да се измъкна навън, ще задигна един чергарски кораб и ще отлетя, изсумтя широкоплещестия двойник. Фицпатрик тръсна глава. Не става, Бил. Нали чу Келъм? Тези кораби не са пригодени за междузвездни полети. Всичките са за транспорт в границите на системата. Това не значи, че не мога да опитам. Шейла го сръга с лакът. Ще ти отнеме 1000 години, за да стигнеш някъде, Бил. Кой ти каза? Ами ако взема корабчето и цъфна на кометния облак?
Чергарите имат там съоръжение за производство на екти, така че непременно има и междузвездни кораби. Иначе как ще принасят космическото си гориво? Яме инсейски коти. Тук си прав. Та значи стигнали там, ще задигна един от скоростните им товарни влекачи и повече нищо не ми трябва. Все пак има доста несигурни неща, намеси се Фицпатрик. Не бих те съветвал. Защо да не опитам, ако ми се отдаде възможност? Настоя широкоплещестия двойник. Шейла погледна намръщено Фицпатрик и измърмори. Да не предпочиташ да останеш тук, Фиц? Да се задумиш с някоя красива скитничка и да си създадеш собствен клан? Започваш да ме очудваш. Фицпатрик се засегна. Още повече го ядоса това, че при подмятането на Шейла в съзнанието му изникна образът на Зет. Стига глупости. Изсумтя той. Искам да избягам не по-малко от вас, но не бива да допускаме глупави грешки. Това ще е истинско самоубийство. Трябва да уцелим точния момент. Прекалено много разсъждаваш, Фиц, отсече стана. След 5 дни неочакваната възможност се появи. Една гравитационна ферма се скъса при сблъсък с тегление от един влекач към топилните скален отломък. Неуправляемата маса отскочи от автоматичното рудообработващо устройство и причини сериозни щети на една административна конструкция. Външната скална облицовка спаси повечето от хората, които се намираха вътре, но алармените системи се включиха. Входните люкове блокираха и затвориха като в капан малка група скитници, между които се оказа и Зет Келън. Сирените ревнаха. Благодарение на дълговечната си традиция да живеят на косъм от опасността, скитниците владееха подробни и добре отрепетирани действия при извънредни ситуации и всички се отзоваваха като един, когато се налагаше. Пристигаха кораби от близки орбити, инженерите зарязваха обичайните си задължения, загребвачи и всевъзможни други машини се втурваха към мястото на инцидента. За кратко настъпваше пълен хаос. Бил Стана, който работеше до Фицпатрик, вдигна рязко глава и възкликна. Сега е моментът. Няма да го пропусна. Покри ме, Фиц. Вече си избрах корабчето. На астероида беше кацнал малък едноместен изследователски кораб, чието предназначение беше да кръстосва изпръстените и да открива концентрирани рудни находища. Стана знаеше, че ще може да го управлява. Сирените продължаваха да бучат и наоколо почти не се виждаха скитници. Бойните компита не спираха да изпълняват задълженията си. Стана се втурна към едно аварийно шкафче, грабна един костюм и го нахлузи светкавично като новобранец при обявена в ЗВС тревога. Въпреки опасенията си Фицпатрик не се опита да го спре. Ако Стана успееше да се измъкне, щеше да изпрати сигнал до ЗВС и по някакъв начин да докара помощ. Тогава всички щяха да се измъкнат. Просто ме прикри, докато излетя, Фиц. Фицпатрик го тупна по гърба. Успех, Бил. Стана тръгна към херметическата камера, а Фицпатрик се огледа. Екраните щяха да отчетат активирането на камерата, но надзирателите вероятно щяха да си помислят, че е някой от спасителния екип. Външната врата на камерата се плъзна и Стана изскочи от нея като снаряд. Фицпатрик го видя как стига до кацналото изследователско корабче и почва да се изкачва към люка. В работното помещение трима скитници се спогледаха с недоумение, сякаш бяха усетили, че нещо не е наред. Единият се приближи до вградения в стената екран и погледна към малкото корабче. Всеки момент щяха да забележат Стана. Осъзнал, че трябва да предприеме нещо, Фицпатрик се втурна към аларменото устройство и включи противопожарния сигнал. Тъй като въздухът на херметизирания астероид беше рециклиран и просмукан с остатъчни изпарения от гориво, всеки пожар беше фатално опасен. За да си осигури алиби, Фицпатрик счупи близкото противопожарно табло, грабна един пожарогасител и обля с пяна няколко струпани въгъла съндъци. Щом скитниците дотичаха, той ги погледна с престорен ужас и викна. Видях пушек, но го изгасих. И посочи пяната по пода. Тримата скитници го изгледаха подозрително. Вече имаме една авария, с която трябва да се оправяме. Внимавай! И тръгнаха обратно към станциите си. Фицпатрик хвърли едно око към вградения екран и зърна отдалечаващото се изследователско корабче, едно от многото в суматохата. Скри нервната си, но доволна усмивчица и продължи работата си. Изминаха цели 4 дни, преди скитниците да забележат липсата на малкия кораб.
99. Таси и Атамблин, ЗВС, щяха да се пръснат от гордост, че са нанесли решителен удар срещу неуловимите скитници на ураганово депо. Разкъсвана между лоялността си като военнослужещ и произхода си, Тасия се чувстваше отвратително. Докато наблюдаваше победоносното изявление на ЗВС, напомнящо и поведението на маймуна, която се блъска в гърдите, тя гледаше и слушаше като онемяла под свиркванията и възторжените възгласи. Без да промълви нито дума на колегите си, се прибра в квартирата си. Направо и се гадеше. Стовари се върху леглото си под приглушеното осветление, стисна с все сила очи и се опита да превъзмогне тревогата, гнева и безпомощността, които я бяха обзели. Еа стоеше безмълвно в ъгъла. След като беше претърпяла абсолютно поражение от хидрогите, голямата гъска беше решила да пренасочи военната си мощ срещу противник, който смяташе, че ще победи лесно. ЗВС бяха тръгнали брутално срещу клановете, а сега празнуваха, сякаш унищожаването на една невъоръжена и нищо не подозираща скитническа станция беше доказателство за военна доблест. Тасия най-после разбра очевидната причина защо я бяха преназначили и бяха отнели мантата. ЗВС бяха планирали от дълго време набега срещу ураганово депо и явно не й се доверяваха. Тасия отправи официално възражение към адмирало Илиси, когато тя я прие, почна направо. Какво съм направила, за да поставяте под въпрос годността ми да служа, адмирале? Разбира се, че знаеше истинския отговор, но се опитваше да сдържи гнева си. Отлично познавате оценките ми от обучението в ЗВС. Аз съм един от най-добрите ви пилоти. Именно вие ме назначихте за платком на буреносна оръжейна платформа, а след това ме повишихте и ми дадохте манта. Дори ми възложихте да разгърна кликийски факел на Пторо. Абсолютно съм наясно с впечатляващото ти досие, командир Тамблин. Тогава защо ми отнехте командването? Не се прави на глупава поне пред мен. Адмиралът сплете възлестите си пръсти и я погледна с една от патентованите си майчински усмивки. Ти си член на скитнически клан, а председателят Венцеслас обяви скитниците за неприятели поради отказа им да ни доставят жизнено необходими суровини във военно време. Знаех си, че няма да останеш доволна от това, но направих възможно най-добрия избор предвид възникналата ситуация. Гледаше я откровено и на Тасия и стана ясно, че възрастната жена действително е отделила много време, за да вземе най-доброто решение. Сама помисли, продължи Уилис. Нима би предпочела да участваш принудително в нападение срещу скитническо депо само за да се докажеш. А и не беше изключено генерал Ланиан да те подложи на интензивен разпит, за да разкриеш всичко, което знаеш за скитническите кланове и колонии. Според мен най-доброто решение беше да те скрие някъде на сянка. Но, госпожо, излишно е да си създаваме нови врагове. Имаме предостатъчно работа с другите. Уилис я погледна хладно. Скитниците сами станаха наш противник. Нямаха никакво основание да прекъсват доставките на екти. Убедена съм, че гледната им точка е доста по-различна. Назначено ли е разследване по повод твърденията на говорителката Перони, че кораби на ЗВС тайно нападат и унищожават скитнически товарни кораби? Подобни твърдения са абсурдни. Ти си войник в ЗВС. Не бива да го забравяш. Та си явирна брадичка. Извинете ме, адмирале, но след като току-що унищожихме невъоръжено цивилно скитническо съоръжение, как бих могла да съм убедена в това? Намираш се на крачка от неподчинението. Тасия прехапа език, за да се овладее. Накрая добави. Разбрах, че ЗВС са задържали над 100 заложници от ураганово депо. Не заложници, а военнопленници. Не знаех, че кралят официално е обявил война на скитниците. Всеки има своя гледна точка. Възможно ли е да се срещна с тях и да разговарям с техен представител? Предвид произхода ми вероятно бих могла да помогна за разрешаване на разногласията. Не допринасям никаква полза, като карам зайците да преодоляват препятствия на Марс. На път си да станеш доблестен воин, командир, но не си никакъв дипломат. Остави на Ханзата да се занимава с политически проблеми, става ли? 6. Роб Бриндъл също не беше дипломат, но това не попречи на ЗВС да го изпратят в дълбините на Оскивъл, за да разговаря с другите. И видя какво излезе от всичко това. Адмиралът кимна. Явно смяташе срещата за приключила.
Междувременно не е излишно да се поровичкаш в душата си дали си войник на ЗВС, или в сърцето си оставаш скитничка. Тасия се подвълни, после попита. Не мога ли да бъда и двете? Не и когато воюват помежду си. Нямаше никакво съмнение, че вътрешните служби разследваха поведението на Тасия. Ако откриеха, че беше пратила ЕА да предупреди корабостроителниците на Далкелън, като нищо можеха да я подведат под отговорност за измяна и шпионаж. Налагаше се да е изключително предпазлива и да не им дава никакви поводи да я подозират още повече. След като адмирал Уили се освободи, Тасия се прибра в квартирата си, но не получи никакъв отговор на тревогите си дори когато използва слушателското си компи като душеприказчик. ЕА не й предложи никакъв полезен съвет. С унищожаването на ураганово депо председателят Венцеслас беше ескалирал напрежението, въпреки че можеше да разреши проблема съвсем безболезнено. Винаги го беше мислила за трезв и делови държавник, но сегашното му поведение и се струваше наистина глупаво. След като бяха прекрачили границата, ЗВС-тата нямаше да оставят клановете на мира, докато не постигнат целта си. Но скитниците нямаше току-така да признаят поражението си. Как беше възможно ЗВС до такава степен да не си дават сметка за скитническия мироглед? Тежката ситуация щеше да се влошава все повече и повече. А задачата на Тасия беше да обучава новобранци за корабите, които да нападат крепостите на клановете. 100. Базил Венцеслас, ослепителните синкаво-бели калиеви от блясъци мятаха резки, очертани като с нож сенки по пода на откритата изследователска работилница. Базил стоеше до адмирал Стромо и скептично оглеждаше чудноватия кораб. Беше някаква чудовищна бъркотия от компоненти и резервни части, сглобени по начин, който изобщо не би трябвало да му позволи да помръдне. Но тромавият на външен вид кораб беше изключително бързоходен. Заловен скитнически съд, господин председателю, каза Стромо. Пленихме го при нападението на ураганово депо. Базил скръсти ръце, като внимаваше да не омачка елегантния си делови костюм. Знаеше, че скитниците са развили оригинална и чудновата технология през дългите години на лишения и изолация, но не разбираше какво би могла да научи ханзата от проучването на това старо корито. Само не ми казвай, че възнамеряваш да конструираш бойно триато тремори, които да приличат на това чудо. Какво би могло да се извлече от него? През последните години Стромо беше понадебелял, което до някъде отвръщаваше Базил. Може би беше по-добре адмиралът да патрулира с корабите си и да се заеме с малко упражнения, вместо да седи по цял ден зад бюрото. Не точно от него, господин председателю. Интересно е онова, което измъкваме от база данните. Базил повдигна заинтригувано вежди. Как успяхте да проникнете в компютърните системи, без да се само разрушат? Чист късмет, господин председателю. Почти половината от файловете бяха изтрити, но нашите специалисти по криптография успяха да възстановят останалата част. Сега разполагаме с подробните координати на десетина доскоро неизвестни скитнически колонии и промишлени съоръжения. Стромо се ухили, грейнал от гордост. Под ярката светлина кожата му изглеждаше болезнено бледа. Но има и още нещо, нали? Поткани го Базил. Инженери на Ханзата и специалисти от ЗВС задълбочено проучваха в изследователския хангар двигателите, компонентите и компютърните системи, за да измъкнат още парченца информация. Най-важното, господин председателю. Стромо облиза месестите си устни. Отне ни доста време, но вече знаем разположението на рандеву, централния скитнически комплекс, самото седалище на тяхното правителство. Отлично. Можем да се възползваме от тези данни. След толкова много катастрофи и рухнали планове Базил беше доволен най-после, просто за разнообразие, да чуе нещо положително. Демонстративното нападение на ураганово депо не беше оплашило достатъчно клановете, затова втората фаза трябваше да е още по-съкрушителна и деморализираща. Той щеше да покаже на говорителката Перони къде е мястото. Нейните капризи бяха детски глупости и Ханзата нямаше време да се съобразява с тях. Той понижи глас и замърмори сякаш на себе си. Нямаше да е необходимо да се стига до тук, ако се бяха съгласили да заемат мястото си в отбора на цялото човечество. Ако се бяха съобразили с ситуацията. Погледна Стромо, който стоеше в очакване на заповеди. Не би могло да има по-значителна победа от завладяването на рандеву.
Адмирале, планирай съкрушителен удар и изпрати бойна група на ЗВС с достатъчна огнева мощ за гарантиране на успеха. Разруши седалището на скитническото правителство и клановете ще рухнат. Няма да имат друг избор, освен да застанат в строя. А относно жертвите, господин председателю? Базил се намръщи. Не ме занимавай с излишни подробности. Стромо потри ръце, не можеше да овладее възбудата си. След претърпяното на Юпитер унищожително поражение с нетърпение очакваше боен сценарий, при който да нападне без никакъв страх. Лично ще предвождам операцията. 101. Крал Питър. Крал Питър се зарече никога вече да не се доверява на Базил Венцеслас. Не че до сега му се беше доверявал. Най-напред председателят беше разрешил безразсъдното нападение срещу скитническото депо, а след това му беше попречил да се срещне с говорителката Перони при нейната неофициална визита на Земята. Злоушаването на ситуацията в спиралния ръкав и постепенното разпадане на внимателно подредената мозайка безпомощността беше причина председателят да губи самообладание и да допуска грешки. Базил, губиш ориентация. Питър поиска официално кратка среща с Базил и председателят с неохота му отпусна 15 минути от програмата си. За момент на Питър му се прииска Естара да е с него, просто за да го подкрепя с присъствието си, но трябваше да се справи сам с това. Базил кръстоса ръце върху компютърния плот, по който примигваха и подскачаха съобщения и изображения. Не е обичайно за теб да съблюдаваш съответните канали, Питър. Вече ти стана навик да се втурваш тук, убеден, че твоите капризи са по-важни от всички проблеми на Ханзата. Питър не се хвана на въдицата. Демонстрирам добро поведение, за да не се опиташ отново да ме убиеш. Или е стара. Председателят заряза любезностите. След няколко минути имам да решавам важен проблем. Какво си дошъл да обсъдим? Принц Даниел. Знам, че го криеш някъде в двореца на шепота. Искам да разговарям с него. Базил запази хладнокръвие. На каква тема? Питър повдигна вежди. Не би ли било добре дошло за теб, ако ни видят двамата заедно като едно щастливо семейство? Все пак той ми е скъп брат, макар никога да не съм го виждал. Даниел не е готов да се показва публично. Някога ще бъде ли? Базил пренебрегна въпроса му и на свой ред попита. Каква е истинската причина за проявение от теб интерес? Питър присвира мене, не губеше нищо, ако бъдеше откровен. Ти обяви присъствието му с намерението да ме сплашиш. Искам да разбера, що за заплаха е той. Момчето е само за страховка срещу твоята непримиримост. В момента нямам намерение да го правя крал. Значи няма от какво да се безпокоя. Базил го погледна остро. Зависи колко добре продължаваш да изпълняваш задълженията си. Питър беше убеден, че ако Даниел се беше оказал по-послушен, самият той вече щеше да е мъртъв. Добре тогава, Базил. Ще повярвам на думите ти и няма да се безпокоя повече. Не го каза много убедително. Крал Питър вечеряше на уединения балкон на кралския апартамент в компанията на своята кралица. Двамата се наслаждаваха на залеза, обагрил с цветовете си пейзажа чак до забуления в мъгла океан на хоризонта. Храната беше приготвена от най-добрите готвачи в двореца на шепота. Старинните порцеланови съдове бяха нежни до съвършенство. Красиво подредените цветя излъчваха свеж аромат. Храната изглеждаше прекрасна и съблазнително вкусна. Ох, обърна се Питър към компито, опитай всичко за отрова, както обикновено. Учителското компи почна да прави химически анализ, за да открие и най-минималното количество токсични вещества или наркотици в храната им. Докато чакаха и стомасите им куркаха, Питър погледна Естара в големите тъмни очи. Знаем на какво е способен Базил. Не е зле да сме изключително предпазливи. Да, отвърна тя с усмивка и докосна ръката му. След като Ох обяви блюдата за безопасни, кралят и кралицата започнаха да се хранят. Питър взе една препечена филийка с резенчета пушена сьомга, поднесе я към устата на Естара и тя я изяде с усмивка. След това тя по същия начин му подаде късче месо и той захапа игриво пръстите й. След като похапнаха, Питър се замисли и докато опитваше разсеяно вкусните деликатеси с пикантни подправки, каза. Ох, интересува ме обективното ти мнение по един въпрос. Винаги ми е приятно да споделя своето мнение и да ви дам съвет, крал Питър. Трябва да направя преценка по повод на една заплаха. Ти обучаваш принц Даниел.
След колко време ще е готов той поне съгласно изискванията на Базил? До каква степен трябва да се безпокоя, че мога да бъда изместен в близко бъдеще? Ох, направи светкавично изчисление. Макар думите му да прозвучаха като саркастична подигравка, дребният робот представи фактите такива, каквито ги преценяваше. Като изхождам от досегашната скорост на прогрес на принца, той ще е задоволително подготвен след не по-малко от 3 столетия. Е, стара се изкикоти. Как е възможно Базил да го е надценил до такава степен? Учителско Компи отговори съвсем сериозно, както винаги. Принц Даниел беше избран набързо, без задълбочените проучвания, които членовете на екипа приложиха към вас, крал Питър, когато бяхте все още Реймън Тагуера. Смяташ ли, че Базил ще се отърве от Даниел и ще избере някой друг? Попита Естара и широко отвори очи. В момента главната цел на Базил е да използва принца като средство, за да ме държи в подчинение, каза Питър. Докато сме в относително съгласие, председателят не би сметнал за ефикасно да разбунва ханзата чрез изместването ми. И въздъхна дълбоко, знаеше, че трябва да държи сметка не само за самия себе си, но и за опазването на Естара. Беше безкрайно влюбен в нея. Опря лакти на масата, привичка, която му беше останала от времето, когато беше Реймън Тагуера и заради която възпитателите му по етикет упорито му правеха забележка, когато го лавяха да си я позволява. До сега не съм имал възможност да се срещна насаме с него, ох, Базил не ми разрешава да го видя. Какво представлява така нареченият мой брат? Нарцистичен, безпардонен и невъзпитан. А и не е податлив в съответствие с очакванията. Полагам упорити усилия да го запозная с задълженията на един крал, но с нищожен успех. Даниел не проявява никакъв интерес към материала. Задоволява се с сегашното си положение и предпочита да стои в покоите си и да го обслужват. За да го накарам да се заеме с задълженията си, ми се налага да прибягвам до всевъзможни обещания и заплахи. Ти го заплашваш, ох, не мога да си те представя да заплашваш някого. Питър отпи глътка ледена вода. Заплашвам го, че ще го лиша от десерт. Принц Даниел изключително обича бонбони, пудинги и прочие сладкиши. Председателят ми е дал право да го лишавам от тях. Разрешено ми е да го лиша или да удвоя десерта му в зависимост от поведението му по време на занятия. До сега Даниел е наддал 13 кг. Ако се съди по обмяната на веществата и физиологичните особености на младежа, предвиждам, че ще напълне и прекомерно. Питър зацъка с уста. При положение, че ханзата е изправена пред гладни времена и колониите са заплашени от гладна смърт, не бихме могли да си позволим един пластичък принц, нали? В момента, в който Базил забележи това, ще го подложи на жестока диета. Вече предложих на принц Даниел да започне редовни здравословни физически упражнения, но той отказва. Изглежда, има нужда от един хубав разговор, каза Питър. Хе-ме. След като Базил отказва да ни разреши да разговаряме, вероятно ти би трябвало да уредиш среща между нас двамата. Кой знае? Може пък Даниел да се вслуша в съветите ми. Естара го погледна озадачено. След като Питър беше престанал да я храни закачливо, тя почти не докосваше храната си. Предполагах, че искаш Даниел да остане в неведение, за да не ни притеснява прекалено много. Дори да е така, ние двамата с това момче имаме много общо. И двамата сме отмъкнати от привичния си живот и сме поставени в положение, което не сме избирали. Може би можем да станем. Не знам. Съюзници. Той се обърна към учителското Компи. Ох, можеш ли да ме заведеш при него? Компито се изпъна и оптическите му сензори светнаха. Председателят каза, че не е желателно да се срещате. Но така или иначе никога не е издавал категорична забрана да ви запозная. Според моята преценка обаче Даниел няма да стане ваш приятел. Питър избърса уста с салфетка и се надигна от масата. Не е задължително да ми стане приятел, ох. Според една древна баналност трябва да държиш приятелите близо до себе си, а не приятелите, още по-близо. 102. Д.Д. Открадната бойна група на ЗВС пристигна над първата набелязана колония. Върху петте манти и дредната все още личаха звездните гербове на земните въоръжени сили, но корабите бяха под командването на кликийските роботи. Колонистите бяха пристигнали съвсем наскоро и все още си устройваха базисното селище сред развалините. Без да подозират нищо.
Де стоеше на командния мостик на откраднатия дредноут Дусирикс, който размахваше членестите си крайници и издаваше заповеди за предстоящото избиване. Включете язерното въоръжение. Всички манти в готовност за първото нападение. Дредноутът ще довърши анихилацията. Няма нужда да го правиш, каза Де. Моля те да се замислиш. Излишно е. Унищожихме расата на своите създатели и сега трябва да постъпим по същия начин с човеците. Корибус ще бъде прочистена отново. От комуникационната кула на колонията се получи възторжено приветствие. Здравейте! Централата на Корибус се обажда на новопристигналите кораби. Добре дошли в нашия уютен малък дом. Носите ли продоволствие? Сирикс завъртя плоската си ръбата глава към бойните компита на мостика. Не отговаряйте. Няма да ви направят нищо, настоя Де. С нищо не ви заплашват. Ало, чувате ли ме? Продължи мъжкият глас. Говори Янковиц, главният комуникационен оператор на Корибус. Моля, представете се. Бойните кораби на ЗВС продължиха да се приближават в зловещо безмълвие. Започнете спускане, нареди Сирикс. Предните манти се врязаха като ножове в най-високите облаци, последвани от тежкия дредноут. Това нещо включено ли е? По комуникационния канал се чу звук от почукване. После гласът продължи. Вижте, ние не очакваме нови доставки по-рано от една седмица, но се нуждаем от абсолютно всичко. Готови сме да се храним и с местни консерви, ако искате да се отървете от известно количество от вашите запаси. Сигурен съм, че вашите войници не биха имали нищо против. Янковиц замълча в очакване на отговор. Всички хора ли говорят толкова много? Попита Сирикс. Само добронамерените, отговори Де. Там долу сигурно всички са добронамерени. Не бива да ги убивате. Не можеше да измисли никакъв начин да предотврати подлостта. Ентусиазираните колонисти нямаха никаква причина да се боят от корабите на ЗВС, тъй като предназначението на земните военни беше да защитават ханзейските колонии. Хората долу бяха обречени. Де си спомни как се беше опитал да защити Маргарет и Луис Коликос срещу кликиските роботи на Рейндикко. Маргарет го беше инструктирала да се сражава, но дребното компи не можеше да се справи с подобна задача. Нямаше такива умения. Сега Де отново не можеше да направи абсолютно нищо, за да предотврати трагедията. Задигнатите бойни кораби се спуснаха под облачната покривка и пейзажът на Корибус се ширна под тях като живописно платно. Корабите се насочиха към каньона, в който се намираше главното човешко селище. Докато активираха язерите си за внезапен унищожителен удар, Сирикс огледа терена и каза на Де. Преди хилядолетия това място беше великата цитадела на омразните кликиски повелители. Беше унищожена в окончателната битка, след като оцелелите кликиси използваха своя факел срещу хидрогите. Просто са се отбранявали, отвърна Де. Кликисите не трябваше да надживеят още първото прочистване. Малцината оцелели на Корибус просто се бяха отървали и трябваше да бъдат довършени. Те бяха последните. Сирикс завъртя бръмбаро подобното си туловище. Както ще довършим сега пристигналите тук човеци, а след това и цялото човечество по всички населявани от тях светове в спиралния ръкав. Янковиц отново предаде. Хей, започвате да ме притеснявате. Да не би комуникационната ви система да е повредена? Според писмените разпореждания в подобни случаи трябва да обявя тревога. Не ме карайте да го правя. Не можете ли да дадете някакъв знак, че ме чувате? Поне им дай шанс, примоли се Де. Изпрати им съобщение. Ще разберат достатъчно добре съобщението ни. Бойните кораби продължаваха да се носят към земята. Първите колониални сгради вече се виждаха точно на мушката на оръжейните системи на ЗВС. Открийте огън. Започнете тотална бомбардировка, заповяда Сирикс. 103. Орликовиц. Още преди Орли да се измъкне от пещерата, в каньона отекна рев на приближаващи се бойни кораби. Тя избърза до цепнатината и подаде глава навън, за да разбере какво става. Отвесната канара се спускаше под нея, осеяна тук-там с кристалните блокове. От височината й се зави свят и тя сграбчи полурастопен и яръп на входа и вдигна глава. Бойните кораби на ЗВС връхлитаха към фунията на каньона като рояко свирепели стършели. Щом наближиха селището сред кликиските руини, намалиха скорост.
и рязко полетяха надолу. Орли се запита дали не изпълняват някакъв парад. Познаваше много добре обозначенията на земните въоръжени сили и не виждаше причина да се притеснява. Те нали бяха въоръжени сили на хората, чиято задача беше да защитават и спасяват ханзейски колонии. Но корабите на ЗВС откриха огън. Оръжейните системи на първите три манти изстреляха ядрени снаряди, приличаха на нажежени стрели от лава. Те разкъсаха земната повърхност и я превърнаха в димяща стъклена маса. Дредноутът зад тях изстреля взривни снаряди, насочени право към кликийските постройки, издържали на десетки хиляди години ерозия, сред които колонистите бяха вдигнали новите си домове. Орли запищя, ужасена от разрушенията. Гласчето й потъна в смъртоносния рев. От виковете гърлото й пресъхна и тя затвори уста. Продължаваше да крещи безмълвно, разбрала, че не може да направи абсолютно нищо. В селището под нея колонистите се бяха вцепенили от ужас. Много от тях бяха на открито и работеха в градините си или помагаха на строителните екипи при издигането на новите постройки. Когато след първата си атака въздушните мародери се отдалечиха, всички постройки бяха обхванати от огнените пламъци. Водещата манта стигна до ръба на тесния каньон, изревана до твора, където се криеше Орли, след това се издигна рязко нагоре и набра ускорение, което не би могъл да издържи никой човек. Завъртя се като праисторическа хищна птица и се насочи за ново нападение. Язерите оставяха следи от смъртоносна бродерия и изпепеляваха пъстрите жилища от полуготови конструкции, които Ханзата беше доставила за изграждането на първата колония. Мъже и жени бягаха като обезумели. Някои търчаха към сградите с надежда да намерят убежище в тях. На други дрехите и косите бяха обгърнати в пламъци и те пищяха и рухваха на земята. Баща й беше някъде там долу. Орли избърса сълзите си, наведе се и огледа стената под себе си. Беше се изкатерила до тук от кристал на кристал, без да си дава сметка колко нависоко е стигнала. И колко много време щеше да й отнеме, докато слезе. Щеше да мине поне час, докато отново стъпи на дъното на каньона. До тогава от колонията щеше да остане само пепел. А и ако почнеше да се спуска по канарата сега, щеше да се изложи на огъня на нападателите, които, изглежда, имаха намерение да изтрепят всичко живо на Корибус. Следващите манти изреваха една след друга, дредноутът затътна над главата й, толкова огромен, че Орли не можеше да го обхване целия с поглед. Сякаш измина цяла вечност, докато най-после отмина на дотвора на пещерата. Докато корабите променяха курса си в края на дългия каньон, за да предприемат нова атака, над колониалното селище сякаш надвисна бездиханна пауза. Оцелелите викаха и стенеха, но поради разстоянието отчаяните им вопли достигаха до слуха и като едва доловим шепот. Тя видя няколко групи да се втурват към главната сграда, където се намираше кликийският транспортал, и възкликна. Да, махнете се от тук. Където и да е. Баща й сигурно им помагаше да се спасят или беше в комуникационната кула. Петте манти предприеха следващото си нападение, насочиха се право към транспортала. Язерите и снарядите сравниха съоръжението с земята с единичен целенасочен удар, раздробиха изхода, през който биха могли да се спасят корибуските колонисти. Всички, които се опитваха да избягат, бяха блокирани и след секунди разкъсани на парчета. А бойните кораби продължаваха атаките си. 104. Кандидат-губернаторът Периха. Побърканият губернатор на Хирилка и неговите продажни телохранители държаха Периха затворен вече дни наред. Тъй като всички на планетата доброволно се бяха отделили от тизма на мага император, младият мъж изпадаше в все по-мъчителна изолация, напълно откъснат от всякакво участие в огромната духовна мрежа. Болезнено самотен и изгубен. Това състояние можеше да доведе до лудост всеки юдириец. Въоръжените с кристални пики телохранители стояха пред вратата и не позволяваха на объркания Периха да излиза от стаята. Няколко пъти беше настоял да се срещне с Русаха или поне с брат си Торха, но никой не разговаряше с него. След като губернаторът на Хирилка беше изрекал безобразните си обвинения, че магът император Джораха бил отровил собствения си баща, телохранителите държаха Периха в изолация от всичко случващо се. Чрез тизмената връзка, без която вече сигурно щеше да е полудял, Периха знаеше, че магът император долавя, че в хоризонтния куп се случва нещо нередно, но никой на далечната Юдира не би могъл да осъзнае колко ужасяваща е ситуацията.
Свръхупотребата на суров шаин беше разхлабила връзките между всички хирюкийци, което ги правеше лесно управляеми. След което губернатор Усаха беше осъществил своята манипулация с помощта на фалшифицирана версия на Тизма и ги беше поставил под собствения си контрол вместо под този на мага-император. Престолонаследник Торха участваше в безумния бунт по своя собствена воля. Периха не можеше да повярва, че един син на мага-император може да е с толкова слаба воля, че да позволи да бъде поставен под духовно подчинение. С изтръпнало от ужас сърце си даваше сметка, че собственият му брат, престолонаследникът на Юдирийската империя, е съзнателен съучастник в тази лудост. Беше абсолютно сам. Торха дойде пред вратата на затворническата стая, придружен от отряд войници. Застана на входа с неумолимо изражение, скръстил ръце върху тесните си гърди. Лицето му беше бледо и издължено, а устните му бяха присвити с отвращение, сякаш току-що беше изял нещо кисело. Макар Периха да купнееше да общува с някого, който и да е той, Торха се държеше така, сякаш изобщо не познаваше по-малкия си брат. Последвай ме в тронната зала. Император Усаха възнамерява да проведе разговор с теб, каква ще е съдбата ти. Император. Торха, това е лудост. Така трябва да бъде за доброто на Юдирийската империя. Периха не се помръдна. Аз съм кандидат-губернаторът на Хирилка. Твоето място не е тук. Очите на Торха проблеснаха. Аз съм престолонаследникът. Мога да съм навсякъде, където се налага. И съм свързан по-плътно с император Усаха, отколкото съм бил, когато и да било с заблудения ни баща. Той махна с ръка и телохранителите влязоха с тежка стъпка, грабнаха грубо Периха за ръцете, измъкнаха го от стаята и го повлякоха по коридорите на обраслия с пълзящи растения цитаделен палат. Периха се освободи от ръцете им, вдигна високо глава и закрачи насред обкръжилите го телохранители. В такъв момент съпротивата би била проява на глупост, а споровете или противопоставянето на войниците не биха му помогнали с нищо. Макар да вървеше съвсем близо до тях, младият мъж се чувстваше изолиран като насред огромна пустиня. Възстанови отломките на достоинството си и закрачи по-бързо, сякаш той предвождаше пазачите си. Тълпите хирилкийци го гледаха с празни погледи. Това би трябвало да бъдат неговите поданици, но те вече не бяха свързани с Тизма, който го обединяваше с останалата част от Юдирийската империя. Когато пристъпи във вътрешния двор, където Чичо му беше устройвал празненствата си, Периха забеляза колко много се е променило всичко. Никога не беше изпитвал такава обърканост и самота. Русаха се беше изтегнал върху едно орнаментирано подобие на какавидения трон, по-разкошно дори от онзи, върху който седеше Джораха в призматичния палат. Беше облечен в одежди като тези на мага-император и даже косата му беше сплетена в подобна плитка. Периха се запита дали Русаха е осъществил на лудничавата идея да се подложи на кастрационна церемония, на празно усилие за наподобяване на възкачването на единствения лидер, и усети, че му се повдига. Какъв е този? Маскарад? Успя да попита. Губернаторът на Хирилка се понадигна и му се усмихна високомерно. Свещените традиции трябва да се тачат и спазват. Заблудените юдирийци трябва да се върнат в правия път, който ни направи велики и съхрани нашата цивилизация през безброй хилядолетия. Торха изостави ескорта от телохранители, промъкна се като котка и застана до Чичо си. От фамилиарното поведение на престолонаследника Периха се увери, че брат му се чувства отлично под благоволението на полуделия губернатор. «Баща ми ще научи какво вършиш тук», каза Периха, без да повишава глас, но с категоричен и уверен тон. Дори не можеше да си представи какво би могло да е наказанието за подобни безумства. «Магът император няма да ти разреши да продължиш тази варварщина. Не можеш дълго да я запазиш в тайна». Имаше усещането, че всеки момент ще полудее. Беше самотен. Беше обкръжен от съвсем чужд Тизми, нито една нишка от него не проникваше в изолираното му съзнание. О, ние държим Джораха да узнае. Дори с неговото некадърно боравене с Тизма, той със сигурност вече долавя, че нещо не е наред. Но ти, Периха, трябва да му изпратиш ясно послание. Нашите поклонници вече са заели местата си в призматичния палат. Узурпаторът ще усети тежестта на извършените от него грешки и престъпления. Наричаш моя баща узурпатор. Периха беше повече изумен, отколкото разгневен. Той е магът император. Аз съм истинският император.
изрева Русаха. Торха изпъшка и се приближи до Чичо си. Той никога няма да ти отстъпи, призматичния палат. Русаха се навъси. Знам. Много юдирийци ще изпитат страдания поради тази причина. Телохранителите вдигнаха копията с кристални върхове и се вторачиха в Периха. На Периха му беше трудно дори да говори, но въпреки това положи усилия. Чуй ме, Чичо. Ти беше ранен. Твоят мозък сигурно е увреден от хидрогите. Трябва да разбереш, че това е безумие. Русаха сграбчи ръба на фалшивия какавиден трон и рязко се изправи. Плитката му се мяташе и плющеше. О, да, Периха, аз разбирам. Разбирам по-ясно от всеки юдирец. Аз проследих духовните нишки и видях колко са се оплели и изтъркали. Джараха, а преди това и баща ни, извършиха големи пакости, но все още не е прекалено късно за спасението на нашия народ. Трябва да се върнем в правия път. Периха повдигна вежди. Правилно ли е да проповядваш измяна срещу мага император, който държи тизма? Аз държа всички нишки на тизма тук. Сам го усещаш. Периха наистина усещаше. Болката на пустотата раздираше съзнанието му. Всички на Хирилка са свързани с мен, продължи губернаторът, и нашето просветление ще се разпръсне из хоризонтния куп, а след това ще овладее и всички юдирийци. Джараха не би трябвало да оказва съпротива на тази промяна, но той е заслепен и упорит. След като отрови баща ни, той не разбира колко дълбоко е паднал. Периха погледна в очите един по един юдирийските лекари, свещениците философи, пазачите и придворните. Дори партньорките за наслади, които по-рано бяха изнежени и красиви жени, сега изглеждаха недостъпни като кристални остриета. А най-лошото от всичко беше, че погледът на престолонаследника се беше изцъклил. Изразът на Торха подсказваше, че той отлично знае какво предстои и че е решил да го позволи. Ти ще си нашето послание, Периха, продължи Русаха. След като отказваш да ни сътрудничиш, ти си прекъсната нишка на тизма. Трябва да бъдеш освободен от капана, в който си попаднал. Острите ногти на изолацията разкъсваха съзнанието му, но Периха се изпъна непоколебимо. Моят баща е истинският маг император. Никога няма да го предам. Русаха се усмихна. Не го очакваме от теб. Затова дори вече не те молим. Той вдигна ръка и направи знак на преданите си телохранители. Те пристъпиха заплашително към Периха. След това, добави губернаторът на Хирилка, Джараха ще е принуден да отговори. А ние го очакваме. Войниците вдигнаха копията и преди Периха да успее да извика, ги стовариха върху него. Продължиха да удрят и мушкат, докато кандидат губернаторът не се свлече на пода. И други грабнаха тояги и боздугани и започнаха да нанасят удари върху рухналото тяло, трошаха черепа и костите му. Кръвта на Периха плискаше по чистите плочи. Това не беше неговият народ. Той нямаше никаква връзка с тези тук. Последното, което видя, беше лицето на Торха, брат му го гледаше хладно, застанал до подобието на какавиден ятрон. Проснат на плочите, младият мъж протегна ръка към духовните нишки, които блещукаха около него. През болката и недоумението сграбчи ярката нишка на тизма, която го свързваше с баща му, и я стисна като спасително въже. И светлината най-после го прие милостиво. Копията и тоягите продължиха да се стоварват и да разкъсват безжизненото тяло на Периха още дълго, много дълго. 105. Магът император Джараха, макар понякога да заемаше мястото си в подобния на клетка какавиден трон, както се очакваше, Джараха доста често слизаше от него и се разхождаше по коридорите на палата. На два пъти дори се появи по улиците на Миджистра. Юдирийците едновременно се изумяваха и ужасяваха, но Джараха усещаше, че в тези объркани времена трябва да предизвиква непоклатимите им схващания. С течение на столетията юдирийските традиции се бяха вкаменили, без да са в съгласие с естествените закони на всемира. Империята се нуждаеше от промени, за да оцелее. Джараха беше твърдо решен да покаже на юдирийците как да го постигнат. След като зае обичайното си място под купола на небесната сфера, вратите се отвориха, за да влязат поклонниците. Както всеки ден сред изпъстрените от сенки коридори чакаха стихнали в страхопочитание групи юдирийци. Всички бяха минали през съответните протоколни процедури и сега Джараха щеше да възнагради предаността им със своята благословия и усмивка. Напрегната и на штрек, Язраха зае мястото си пред платформата заедно с своите котки.
Вече беше избрала сама пазачите и беше поела ролята си на главен телохранител, въпреки че много юдирийци коментираха с притеснение тази поредна промяна в традициите. Джараха усещаше недоумението им, но знаеше, че трябва да свикнат. Дъщеря му стоеше до него и посрещаше всеки поклонник с изпитателния си поглед. Най-напред Джараха приветства цяла тълпа земеделци, които го гледаха с блеснали от обожание очи. Бяха пристигнали от обединената отломъчна колония на Хилт, за да му поднесат уверенията си, че ще продължат да прилагат умения и да полагат усилия, за да опазят колонията непоклатима. Джараха ги отпрати с благосклонна усмивка. Втората група поклонници се състоеше от 8 лекари, партньорки за наслади и свещеници-философи, всички до един измършавели и мрачни, пристигнали чак от Хирилка. Джараха ги усети през тизма объркани и с размътено от големи дози шайинг съзнание и това го накара да изпита неприятно чувство. Тази беше четвъртата група от хирилкийски поклонници през последните седмици. Защо идваха толкова много молители оттам? И каква почет се надяваха да му отдадат с замъглените си мозъци? Щом изпитите поклонници се приближиха, Джараха забеляза дълбокия мрак в очите им и болката от преживените наскоро ужасяващи страдания при нападението от хидрогите. Щом застанаха пред него, той ги приветства. После, подтикнат от импулс, магът император слезе от трона и застана в цял ръст на платформата. Поклонниците от Хирилка се изумиха и дори се подразниха, че си позволява да погазва свещените традиции, но Джараха вдигна ръце. Народът на Хирилка преживя толкова ужасни зверства и изпита толкова много страдания. Не е прилично от моя страна да се излежавам в удобния трон, когато сте положили толкова усилия, за да дойдете да ме видите. Оказвам ви уважението си, като заставам прав пред вас. Поклонниците го погледнаха вторачено, с присвити очи, по-скоро изучаващо, отколкото с преклонение. Странното им поведение го озадачи, но шаингът му пречеше да ги усети по-ясно през тизма. Един от свещениците философи се поклони едва забележимо. Думите му прозвучаха безизразно и като заучени. Нашето пътуване изпълни предназначението си, тъй като видяхме онова, което искахме да видим. Джараха забеляза отнесените им погледи и изпита още по-силно раздразнение, че всички тези хора, също като Торха, бяха погълнали толкова много шаинг, преди да пристъпят в залата за аудиенции. Вероятно трябваше да наложи още една драстична промяна, да заповяда употребата на наркотика да се спре. Но шаингът беше основното производство на Хирилка, една от малкото оцелели от нападение на хидроги колонии. Той се намръщи, но знаеше как да постъпи. Благодаря ви, че ме посетихте. Все още гледаше свещеника философ, когато убиецът се втурна към него. Третият мъж в редицата измъкна две дълги, наточени като кристали остриета от ръкавите си. Беше медицински служител и отлично знаеше как и къде да нанесе ударите. Втурна се по стъпалата към мага император. Двата ножа лъснаха ослепително, щом замахна. Язраха и зверовете и реагираха светкавично. И тя, и исикските котки скочиха напред като светкавици. Язраха блъсна назад с две ръце мага император и застана пред него, за да го предпази с тялото си от връхлитащия нападател. Убиецът не улучи набелязаната си жертва с двойния удар, а само раздра с единия нож пъстрия плат на мантията на мага император, а с другия сряза ръката на Язраха. Тя избута Джараха към спасителния какавиден трон и пак застана пред него, за да го предпази от други нападатели. Изобщо не помисли да спре животните си да не разкъсат нападателя на баща й. Мускулестите и сикски котки връхлетяха върху изцъклилия очи медицински служител и писъците му скоро заглъхнаха. Само една от котките получи повърхност на дръскотина, преди безжизнените му ръце да изтърват кристалните ножове. Телохранителите сграбчиха останалите поклонници-убийци. Хирилкийците не оказаха съпротива. Мозъците им бяха упоени, а мислите им – замъглени като под хипноза. Още двама от тях откриха смъртоносни оръжия. Без да обръща внимание на дълбоката рана на ръката си, Язраха се изправи заплашително пред платформата. Челото й блестеше от пот. Кръвта на медицинския служител се беше размазала по ръцете й. Исикските котки поглъщаха с удоволствие и настървение закуската си. Язраха направи рязко движение и ги накара да застанат до нея, макар да и се искаше да ги остави да довършат изменника пред очите на пленените хирилкийци. Ние не искаме да служим на фалшив маг император, обади се един от пленниците. Ти си сляп за извора на светлината.
трябва да бъдеш отстранен, за да могат илдирийците отново да последват духовните нишки. Единствено император Усаха съзира правия път. Император Усаха? Попита Джараха и пак стана от какавиден ятрон. Какви ги върши брат ми? Но преди да получи отговор, усети остра болка в гърдите, сякаш кристално острие прониза сърцето му. Друг убиец? Скрит стрелец? Болка и ужас взривиха съзнанието му. Краката му се подгънаха и той рухна на пода. Оглушителен писък разтърси нишките на тизма. Периха. Джараха вече беше доловил страха и объркването на кандидат-губернатора, но не бе успял да вникне в подробностите. Както в случая с малобройната група на Марата, из цялата империя непрекъснато възникваха смутове. Но сега се беше случило най-лошото. Беше невъобразимо. Духовната нишка, която го свързваше с Периха, беше прекъсната. Съвсем смътно, като от огромно разстояние, Джараха чуваше ръмженето на исикските котки, които се оглеждаха за нов нападател, когато да връхлетят. Макар и замаяна от прекъсната връзка с брат си Периха, Язраха беше приклекнала до баща си. Телохранители и придворни притичваха по стъпалата на платформата, крещяха и искаха да разберат какво се е случило. Но Джараха не беше в състояние да им отговори. Съзнанието му се разтърсваше от болка и скръп. Частица от същността му беше откъсната завинаги. Периха е мъртъв. Той стисна ръце и го връхлетя още по-ужасяващо прозрение. Синът му не беше просто мъртъв. Беше убит. Пребили са го до смърт на Хирилка. В съзнанието му нахлуха мъчителни видения на вероломно предателство. Когато ужасът най-после стихна в черепа му в постоянна пулсираща болка, Джараха примига и видя втрещените изражения на струпалите се около него. Язраха му помогна да се надигне от пода. Той се олюля за момент, после застана твърдо на краката си и каза достатъчно високо, за да го чуят всички. Периха е коварно убит. Собственият ми брат Русаха е обявил война на Илдирийската империя. 106. Адарзан Нехе. По време на рутинния патрул с манипулата бойни лайнери Заннехе демонстрира непоколебимата си решителност пред илдирийската раса. Трябваше да се покаже безстрашен, макар изобщо да не беше убеден, че слънчевият флот може да защити отломъчните колонии срещу страховития неприятел, който се беше надигнал срещу империята. Но илдирийците трябваше да вярват, че е така, и той беше готов да отговори на очакванията им. Спомни си какво му повтаряше Адар Коринехе по време на обучението му. Собствените ти съмнения са най-мощното оръжие на противника. Като Адар ти представляваш целия слънчев флот. Когато вождът е силен и уверен, флотът също е силен и уверен. Заннехе се усещаше засенчен от великия си предшественик. Бившият Адар притежаваше изключителни тактически умения и непоколебима смелост, но и те не бяха достатъчни, за да му гарантират победата. Със самоубийствената си храброст Коринехе беше нанесъл унищожителен удар на хидрогите, но все пак не беше спечелил войната. Хидрогите продължаваха неспирните си нападения. Застанал в командния пулт, за да издаде поредната си заповед, Заннехе неочаквано сграбчи страничните перила, зашеметен от ужаса, който изпита. Периха, брат му беше мъртъв. При внезапната смърт на мага император Сайрокха всеки юдириец в империята беше изпаднал в вцепенение, тъй като тизмът го свързваше директно с неговия вожд. Но екзекуцията на кандидат-губернатора предизвика само тръпка на безпокойство сред екипажа на Заннехе. Единствено той разбра смисъла на шока. Пригответе се за промяна на курса. Гласът му прозвуча странно и дрезгаво, но не неуверено, а решително. Налага се незабавно да се върнем на Илдира. Усетих нещо през тизма. Екипажът на командния мостик се зае да изчисли курса и да предаде заповедта на Заннехе до останалите 48 кораба, които ги придружаваха. Отлично организираната манипула пое в новия курс в ненарушим ред. По комуникационната система се понесе воят на алармените сирени. Изненаданият оператор незабавно съобщи. Имате право, Адаре. Току-що получих сигнал за извънредно положение от... Той погледна показанията върху екрана, от отломъчния свят Хрелоро. Хрелоро. Не това беше усетил. Заннехе погледна централния екран. На него се появи издълженото като на гущер лице на един люспест, почерняло от пушек и с често-често примигващи очи. Ни нападнаха. Не можем да им се противопоставим. Не знаем какво искат.
Зад гърба на Люспестия трещяха взривове, избухваха снаряди. Над главата му по небето прелетя гигантска сфера, след броени секунди я последваха други пет, изстрелваха вледеняващи вълни. Колониалните сгради се разцепваха и рухваха. Люспестият изкрещя. Какво правят тук хидрогите? Изпратете помощ, припърва. Връзката прекъсна. Занехе се вцепени. По гърба му полазиха тръпки. Преустановяваме полета към Илдира. На какво разстояние е Хрелоро? Можем да сме там след час, Адаре. Ние сме най-близо до тях. Преизчислете курса. Максимална скорост. Хидрогите бяха нападнали една юдирийска отломъчна колония. Това беше негово задължение, негова отговорност, точно както го беше обучавала Адар Коринехе, и Заннехе нямаше да си позволи да опетни паметта на своя наставник. Ще се изправим срещу хидрогите. Нека да им покажем на какво е способен слънчевият флот. Манипулата се понесе през космическото пространство, готова за сблъсъка. Той възложи подготвителни задачи на застаналите през станциите войници. Трябва да се подготвим. Всяко оръжие, всеки кораб, всеки изтребител. Разполагаме с съвсем малко време. След това се обърна към екипажа в командния център. Включете всички данни за колонията върху тактическия ми екран. Искам да се запозная с нейния терен, с историята и с всичко останало. Какво може да търсят хидрогите там? Заповяда на седемте си септара и на командващия манипулата Кулфаннехе да се запознаят с цялата информация и да дадат предложения, ако имат такива. После се зае да проучи задълбочено всяка подробност. Хрелоро беше свръхсуха топла планета, доста наподобяваща опустелите кликиски светове. Нямаше високи дървета, както и почти никаква растителност, но в дълбините имаше много ценни минерали и метални руди. Преди повече от 1000 години магът император беше заповядал на люспестите да основат там ефикасна промишлена колония. На Хрелоро живееха юдирийци от различни категории, но основното население се състоеше от люспести. Те извършваха изкупните дейности из каньоните с отвесни ръждиви стени и ръководеха минералодобивната промишленост, конструираха слънчеви електростанции в пустините и инсталираха ветрени турбини в теснините на каньоните, където през ураганните сезони бушуваха яростни бури. Докато бойните лайнери се носеха към полесражението, Заннехе проучи докладите за всички предишни нападения на хидрогите върху юдирийски и човешки светове. Някои от тях бяха наказателни мерки срещу небесни миньори, които нарушаваха забраната да развиват дейности върху газови гиганти, което беше разбираем мотив. Набезите срещу Гарванов пристен, Булунов брод, Кирилка и необитаемата Доларикс по всяка вероятност имаха за цел унищожаването на Световната гора и всички гигантски дървета. Ненавистта им, изглежда, беше древна и необяснима. Хрелоро не отговаряше на нито един от тези модели. Хидрогите като че ли го правеха от чиста злоба, нападаха самите юдирийци. Бойните лайнери вече приближаваха сухата планета. Оръжейните им системи бяха в готовност. Данните отчитаха силно задимяване и топлинни емисии от местата на познатите селища. В зоната все още има бойни кълба, Адаре. Пълна скорост. Предоставям на всеки септар автономност да се включи в сражението по възможно най-ефикасния според неговата преценка начин. Ударете ги, преди да са се усетили, че сме тук. Юдирийските бойни кораби се гмурнаха в атмосферата с прибрани слънчеви енергизатори, за да позволят ускорение на съдовете. До този момент малко оръжия се бяха оказали ефективни срещу бойните кълба, но Заннехе възнамеряваше да стовари върху врага всичко, с което разполагаше. До момента на връхлитането на бойните лайнери извънземните бяха унищожили Хрелоро почти напълно. Осеяните с шипове диамантени сфери кръстосваха каньоните, сравняваха с земята ветрените турбини и разрушаваха входовете към минните шахти. Във въздуха се издигаха черни пушеци, ледените вълни се стоварваха върху напукания терен и го покриваха с бяла мразовита кора. 49-те бойни лайнера, точно колкото Адар Коринехе беше използвал при триумфа си на Кронхатри, връхлетяха и изстреляха високоенергийни снаряди като изпружили, жилата си рояк разгневени стършели. Разрушителните снаряди се стовариха върху сферите и ги разтърсиха. Извънземните кълба се разлетяха във всички посоки, без да спират да изстрелват светкавици от пирамидалните си изпъкналости. Заннехе много добре разбираше, че хидрогите разполагат с достатъчно мощ, за да унищожат манипулата му.
както беше унищожил Периха. Концентрираните енергийни лъчи и кинетични снаряди продължиха да бомбардират бойните кълба. Хидрогите отвърнаха на удара. Затрещяха сини мълни, откъртваха черни ивици от облицовката на бойните лайнери. Една светкавица извади от строя двигателите на един от лайнерите и той вече не можеше да издържи на гравитацията на Хреоро. Заннехе наблюдаваше на екраните усилията на командира на кораба да превключи рухналите системи, за да коригира ъгъла на спускане. Огромният пустинен пейзаж отдолу предлагаше възможности за аварийно кацане. Бойният лайнер се понесе неуправляемо на една страна, после се стовари с оглушително стържене в пустоща. По-голямата част от екипажа щеше да оцелее, ако хидрогите не се върнеха да довършат ранения съд. Продължавай атаката. Не разреждай обстрела. Припомни си уроците на Корине Хе и се постара в гласа му да не прозвучи нито нотка на съмнение. Трябваше да е по-силен от всички. Беше обучил своите талове, колове и септари на всичко, което знаеше. И те щяха да направят всичко по силите си. Нямаше да си позволят да го изложат, както самият той никога не си беше позволявал да изложи стария Адар. Но хидрогите бяха непреодолими. Три противникови бойни кълба се съсредоточиха върху друг юдирийски боен кораб и подложиха бронираната му облицовка на мощен енергиен обстрел. В дебелия корпус на лайнера цъфнаха дубки и цепнатини. Капитанът изкрещя за помощ по комуникационната система. Заннехе заповяда на бойните лайнери да защитят обречените си другари, но енергийните оръжия на хидрогите бяха съкрушителни. Обсъденият боен лайнер се разцепи и се взриви. Разлетяха се отломки, два от подобните на платна слънчеви енергизатора се понесоха над пустинята като гигантски хвърчила. Адарът се олюля, усещаше смъртта на многобройния предан екипаж. Той командваше тези войни. Той отговаряше за всички тези бойни кораби, а само за броени минути вече бе изгубил два огромни бойни лайнера. Съсредоточи се върху алтернативни възможности за водене на битката. До този момент нито една стратегия срещу диамантените кораби не се беше оказала резултатна, с изключение на използваната от Корине Хе самоубийствена атака. Занне Хе не възнамеряваше да я приложи. Поне за сега. Но вероятно някога щеше. Хидрогите не бяха пристигнали на Хреоро, за да воюват с Слънчевия флот. Имаха някакви собствени непонятни цели. Вече бяха приключили с унищожаването на отломъчната колония. Въпреки че юдирийските бойни кораби продължаваха да им досаждат, шестте осеяни с шипове бойни кълба се понесоха в последна невъзмутима атака над съоръженията долу, взривиха останките от юдирийската колония и след това невредими се издигнаха в помътнелите от пушеци небеса и се отдалечиха с умерена скорост. По комуникационните канали се понесоха викове от страх и гняв и сведения за понесените поражения и загуби. Заннехе огледа първо опустошенията долу, след това се взря след отдалечаващите се бойни кълба. Адаре, да дам ли заповед за преследване? Попита Кулфаннехе. Хидрогите се измъкват. Да ги нападнем ли? Не. Ще е безрезултатно и опасно. Заннехе увеличи изображението на обхванатия от пламъци рухнал кораб. Болката от смъртта на всеки войник го пронизваше като кристален нож. Как я беше понасял Адар Коринехе? Най-важната ни отговорност е да окажем помощ на всички долу, ако има оцелели. Няма да разреша да загине нито един юдириец повече заради безразсъдното ни желание да продължим една безнадеждна битка. Очевидно не бяха в състояние да победят хидрогите, затова беше по-важно да спасят оцелелите юдирийци. Всички боеспособни войници да се явят в отделенията за излизане на повърхността. Медицинските служители да се разпределят на екипи, част от които да се прехвърлят в лазаретите и да поемат лечението на пострадалите, а другите да излязат навън и да се погрижат за оцелелите. Адарът искаше да участва лично във всички дейности, но знаеше, че е невъзможно. Задължението му беше да ръководи, затова трябваше да остане в командния пункт, да издава заповеди и да сглобява натрошените късове. Той се отърси с раздразнение от неувереността и съмненията си и се зае да докаже как трябва да се държи един юдирийски войн. Заповяда три бойни кораба светкавично да се спуснат, за да помогнат на рухналия сред пустинята лайнер. Съберете данни и схеми за всички миннодобивни операции долу. Някои сигурно са оцелели от нападението, но едва ли ще оцелеят дълго под разрушенията.
изпрати инженерни екипи и тежки екскаватори с огромни земекопни устройства за изравяне на заровените в рухналите шахти миньори. Изпрати и противопожарни екипи. Въпреки че вледеняващите вълни на хидрогите бяха замразили и раздробили всичко, до което се бяха докоснали, светкавиците бяха разпалили пожари, които доизпепеляваха и малкото, което беше останало. Заннехе напусна командния център. Не можеше да остане тук горе, не можеше да не участва лично в спасителните операции. Коринехе го беше подготвил за герой. Ще се кача в първата совалка. Спуснете ме на повърхността, за да видя всичко със собствените си очи. Застанал най-после сред тлеещите развалини на отломъчната колония, той вдиша просмукалата се във въздуха миризма на пушек, прах и смърт. Не беше в състояние да промълви нито дума. Постройките бяха сравнени с земята и до слуха му достигаха ужасяващо малкото наброй стонове на ранени и агонизиращи юдирийци. С изумление забеляза сред осеяната с сажди дрезгавина на сред развалините да се очертава огромен черен силует. Кликийският робот пристъпваше с невъзмутимо спокойствие на многобройните си тънки крачета. Протегнатите му ръце завършваха с щипки като на рак. Заннехе се запита откъде ли го познава роботът, та върви право към него сред пушеците и разрухата. Машината открехна черната си черупка, сякаш заплашваше да насочи смъртоносните си оръжия. Пурпурните оптически сензори го наблюдаваха втренчено. Заннехе не помръдна от мястото си. Какво искаш? Каква работа имат кликийските роботи на Хрелоро? Понякога черните машини се появяваха на някои отломъчни юдирийски колонии и работеха в неподходяща за юдирийците среда като луни, астероиди или обратната страна на Марата. Но Заннехе не вярваше, че този робот е тук за това. Машината отвърна с бръмчащия си глас. Съобщи на мага император, че всички споразумения между юдирийците и кликийските роботи са отменени. После роботът завъртя туловището си и си тръгна. Задавен от миризмата на пушек и кръв, втрещеният адар не можеше да откъсне очи от отдалечаващия се с тежки крачки черен автомат. 107. Антон Коликос, сами сред дълбоката нощ на Марата, Антон и 37-ната изплашени юдирийци се стараеха да осигурят достатъчно продължително осветление, за да оцелеят. Инженер Норов свърза останалите неповредени енергийни клетки, за да изстиска достатъчно енергия за поддържане на жизнено важните системи в куполния град, но просто нямаше енергия за повече от няколко дни. Сега може да ни гарантира безопасност, но всички се страхуват да пътуват на тъмно, сподели паметителя 28-е с Антон. Извън купола дебнат опасности и няма достатъчно юдирийци, за да формират отломък. Тук също дебнат опасности, Ваосехе, и рано или късно ще се наложи да напуснем това място. Бихме могли поне да го направим на време. Антон се усмихна. Ако ще свърши работа, мога да разкажа няколко земни притчи за опасностите от отлагането. След като губернаторът най-после се убеди, че няма да пристигнат никакви спасители, нареди на своя администратор да организира заминаването им. Антон придружи пхалиф и свещеника философ Илюро с мощен блестител до транспортните хангари навън. Тримата облякоха отражателните облекла, основното им предназначение беше да предпазват от ужасната жега и слънчевите лъчи през ослепителния дневен сезон, но сега синтетичната материя ги предпазваше от дълбокия мраз на дългата нощ. Докато бавно наближаваха хангара, на Антон му се стори, че вратата е повредена. Поредният злонамерен саботаж или само небрежност при поддръжката, но вратата се отвори и пхалив се втурна към трите скоростни совалки вътре. Когато Антон, Ваосехе и групата юдирийски доброволци бяха посетили намиращия се върху нощната страна строителен обект Сегда, бяха използвали една от тези совалки. След спускането на нощта над Марата Прайм совалките бяха прибрани до следващия дневен сезон. Те бяха единственият транспорт, с който малобройният екип можеше да се прехвърли в безопасност на осветената от слънцето страна. Илюрла беше неспокоен и припрян. Изглежда, продължаваше да е убеден, че Шанарей от историята на Ваосехе ги дебнат от всяко мрачно ъгълче. Антон огледа внимателно заследи от саботьори. Действителните саботьори. Администраторът провери трите совалки, сверяваше с списъка си и водеше кратки бележки на една диамантено-кристална плоча. Всички изглеждат съвсем здрави и годни да стигнем до строителния обект на Сегда, където роботите са готови да ни посрещнат. Ще разпределя екипа на три групи.
След като се върнаха при сгушилите се в осветената част на купола, Пхалиф направи план за разпределяне на хранителните припаси и продоволствие в трите совалки. Въпреки че щяха да изминат дългото разстояние само за половин ден, бежанците не знаеха колко време ще им се наложи да чакат избавление, след като се озоват на строителния обект. Антон беше все така приятно изненадан от начина, по който се справяше с напрегнатата ситуация, хладнокръвно и обмислено, с безстрашие и самообладание, на които не бе подозирал, че е способен. Изглежда, все пак не беше кабинетен учен, а като че ли действително беше усвоил нещо от всичките приказки, които знаеше. За да подкрепя членовете на малобройния екип, той им разказваше истории за подвизи на решителни и безстрашни герои. Юдирийците и особено Ваосехе много харесаха приказката за холандчето, което запушило с пръст една пробита дига. Макар историята да беше простичка, като проява на героизъм беше достойна за описаните в сагата за седемте слънца събития. Когато инженер Норов съобщи, че скоростните совалки са натоварени и заредени с гориво, губернатора Виха обяви с подчертано задоволство. Отново се свързах с кликиските роботи в Марата Сегда. Те ни очакват. В такъв случай да тръгваме, каза Антон с пресилено въодушевление, преди осветлението да е угаснало отново. Макар че го подхвърли на шега, коментарът му се оказа предостатъчен импулс за юдирийците. Всички навлякоха термичните костюми и излязоха от осветения купол, понесли личните си аварийни блестители. Губернаторът вдигна най-мощния блестител и поведе групата под ярките звезди, които потрепваха безкрайно далеч. Дори краткият преход до хангара се оказа почти свръх възможностите на юдирийците. А Виха, който твърдеше, че черпи сила чрез тизма директно от своя брат мага император, се придвижваше с толкова бърза крачка, че всъщност направо подтичваше. Разпределиха се на предварително уточнените групи и бързо влязоха в ярко осветените совалки. Антон и Ваосехе щяха да пътуват с губернатора на Марата, с неговия административен заместник, с свещеника философ, Норов и няколко земеделци, изкупчи и механици. Макар губернаторът да бързаше да тръгне, Ваосехе спокойно изтъкна, че би било по-достойно от негова страна първо да се погрижи да тръгнат останалите. Не забравяйте, губернаторе, че участваме в събития, които ще бъдат документирани в сагата за седемте слънца. Как бихте желали да ви запомнят? Пхалив го подкрепи. Вие сте нашият вожд, губернаторе. Вие сте нашата връзка с мага император, а чрез него и с извора на светлината. Практичният, както винаги администратор добави, а и като потеглите последен, ще дадете възможност на пристигналите преди вас да подготвят и направят по-безопасно посрещането ви. А Виха се съгласи. Двигателите на първата совалка се включиха и Антон изпита смътно облегчение, щом тя се надигна и потегли, плъзгайки се с все по-голяма скорост към далечната невидима светлина на деня. Докато Антон се настаняваше до Ваосехе, зареваха и двигателите на втората совалка. Инженер Норов преглеждаше плановете си, докато чакаше всички да закопчаят ремъците си, съставяше списък на продоволствията и наличните съоръжения на строителната площадка на Сегда, тъй като губернаторът му беше наредил да намери начин да се измъкнат от планетата веднага след като пристигнат във временното си убежище. Антон прегледа бележките, които си водеше, за да се увери, че е взел всичко необходимо от Марата Прайм. От месеци превеждаше и проучваше отделни части от сагата. От всички човешки учени, които бяха кандидатствали, Антон Коликос беше единственият одобрен да работи заедно с юдирийски паметител. Това беше успех, с който не можеше да се похвали нито един от колегите му. Прекараното сред извънземните време, приятелството му с Ваосехе, а сега и това неочаквано изпитание, да не говорим за смъртта на баща му и изчезването на майка му, го принуждаваха да направи преценка и да осмисли много повече факти и събития, отколкото беше предполагал първоначално, а именно само да преведе отделни юдирийски митове и легенди. Той погледна паметителя и попита. Доволен ли си, че ти се предоставя възможност да преживееш реално онова, което проповядваш, Ваосехе? Самият ти да станеш легендарна фигура, а не само да разказваш за тях. Лицевите изпъкналости на приятеля му се обляха в многоцветни багри от сенки. Не, паметителю Антон. Ако зависеше от мен, бих предпочел само да разказвам истории, без да ги преживявам. Втората совалка вече беше потеглила. Най-накрая и тяхната се отлепи от повърхността.
тъй като беше най-компетентен от цялата група, Норов застана на контролния пулт. Пхалив седна пред комуникационното табло, свързваше се периодично с другите две совалки. Носеха се над неравната, потънала в мрак безжизнена пустош. Единствено Антон се беше вторачил през тъмния прозорец, всички юдирийци бяха извърнали лица към осветения салон и един към друг, не можеха да гледат стихналата в мрачни сенки повърхност. С всеки миг се приближаваха все повече и повече към далечната ивица на дневната светлина. Първата совалка се беше отдалечила на огромно разстояние и не се виждаше зад заоблената извивка на планетата. Двигателите на втората совалка бяха малки оранжеви точици в далечината. Внезапно Пхалив се намръщи и сумтя. Загубихме връзка с първата совалка. Обърна се към седналия зад него губернатор на Марата. Съобщенията им внезапно прекъснаха. Пилотът успя само да каже, че на екрана има някаква необичайна крива и сигналът прекъсна. А втората совалка? Попита губернатора Виха. Антон се наведе напред, връхлетян от внезапни подозрения. Администраторът изпрати контролен сигнал. За сега всичко е нормално. Чакайте. Далеч пред тях ярката оранжева точица от струите на двигателите внезапно се разискри в нажежен до бяло ослепителен блясък. Юдирийците се вцепениха. Клайбек. Просто. Се взриви, възкликна Нуров и моментално почна да проверява. Антон скочи. Изключи всичко, Нуров. Трябва да кацнем моментално. Но. Запелтечи Авиха. Антон го прекъсна. Две совалки една след друга. Това не може да е съвпадение. Само на няколко минути сме след тях, така че не ни остава много време. Инженерът намали рязко скоростта и совалката застърга върху неравната пустинна повърхност. Антон продължи припряно. Не знам дали е саботаж или повреда в совалките, но не е изключено в момента на тръгването ни да е включен часовников взривен механизъм. Трябва светкавично да се измъкнем навън. И в мига, в който совалката най-после спря с оглушително скрибуцане, отвори люка към непрогледния мрак и студения въздух. Грабвайте светителите, ако искате, но слизайте. Веднага. Паметителя 2-осехе грабна един от преносимите прожектори и се втурна след учения. Нуров помогна на двамата земеделци Мхаска и Силка да се измъкнат през люка. Антон изкрещя. Ако съм сгрешил, пак можем да се върнем, но ако съм прав, ще го разберем след по-малко от минута. И хукна в тъмнината, не му трябваше светлина. Бягайте. Разбрал, че се налага да спасява живота си, губернаторът Авиха се запрепъва по земята, влачеше администратора си. Последен се измъкна инженер Нуров. Може би двигателите се прегрели, предположи той. И след като кацнахме, може да сме предотвратили проблема. Антон им викна да побързат и добави. А може причината да е и съвсем друга. Хайде! Единственото му предположение беше, че мистериозните саботьори са повредили двигателите, за да се взривят по време на полет. Часовниковият механизъм продължаваше да тиктака в главата му. Въздухът беше мразовит, а нощното небе – непрогледно тъмно. На това отдалечено както от Прайм, така и от всегда място дори Антон се усети изолиран и уязвим. Представи си какво изпитват юдирийците. Когато най-после спря, задъханите паникьосани бегълци вдигнаха високо аварийните си блестители, сякаш бяха рояк светулки. Губернатор Авиха се обърна към Антон и изля обхваналия го ужас под формата на гняв и обвинения. Какви са тия глупости? Изобщо не трябваше да те слушаме. Часовниковият механизъм взриви и третата совалка, възпламени резервуарите с гориво и разруши двигателите. Парчетата се извисиха във въздуха и полетяха надолу като метеорити. Ярките пламъци осветиха всичко като фарове, но ужасените юдирийци не изпитаха никакво облегчение от пръщящите светлини. Пръв се обади Ваосехе, формулира мислите на всички. Паметителят Антон и инженер Нуров спасиха живота ни. Но сме загубени на среднището, простена и люрла. Уязвими сме от тъмнината и сенките. И всичко, което живее наоколо. При това оцеляха само 12 от нас. И един човек, добави Пхалив. Останалите са мъртви. Това е крайно недостатъчно за цяла отломка. Антон знаеше, че трябва да ги успокои по някакъв начин. Все още има надежда. Въпреки, че другите две совалки са унищожени, успяхме да осуетим плановете на злосторниците да убият и нас, които и да са те. Можем да се справим.
Даваше си сметка за отчаянието на юдирийците и за това, че са по-ужасени от изолацията и околния мрак, отколкото от неведомите убийци, и се опита да ги окоръжи. Останахме живи, но трябва да се подкрепяме взаимно. Не можем просто да стоим и да чакаме някой да ни спаси. И посочи на там, където някога щеше да се развидели, опитваше се да убеди сам себе си, че над хоризонта започва да се усеща бледото сияние на зората. Можем да направим само едно, да тръгнем натам. Хвана Ваосехе за ръката и закрачи уверено напред. Паметителят промълви с глух глас. Нашата история в сагата става все по-интересна, стига някой от нас да оцелее, за да я разкаже.